Нори Робъртс, защита в смъртта, и възхваляваме, и славим Теб смирено. Възвеличаваме Те, всемогъщи Боже. Ала човекът е оръжието Твое страшно, за да се стигне до целта неопетнена. Уилям Уотсуърт, с приятелства престорени, неумолим в омразата, решен да разгроми или поведе държавата. Джон Драйдън, пролог, горещината беше убийствена. Юли напрегна потните си мишци и с добре премерен замах изпрати Ню Йорк право в центъра на непоносимо горещото и задушно лято. Някои жители на мегаполиса навреме успяха да избягат, намирайки убежище във вилите си край океана, където отпиваха от чашите с студени напитки и се наслаждаваха на прохладния ветрец, ръководейки служебните си дела по видеотелефона. Други се заредиха с хранителни продукти и се скриха в домовете си, оборудвани с климатични инсталации, все едно бяха под обсада. Повечето обаче нямаха избор, освен да чакат преминаването на горещата вълна. Под въздействието на температурата и влажността, достигнали най-високите си стойности от години, нюйоркчани станаха раздразнителни, дезодорантите престанаха да действат, а незначителните неприятности подтикваха към насилие дори най-беззлобните хорица. Спешните отделения на болниците бяха претъпкани с пострадали на бойното поле през лятото на 2059 година. Мнозина, които до този момент бяха толкова примерни граждани, че дори не пресичаха на червен светофар, се озоваха в ареста и бяха принудени да прибегнат към помощта на адвокатите си, за да обяснят защо са опитали да удушат свой колега или да блъснат напълно непознат човек под колелата на таксиметров автомобил. В повечето случаи, след като гневът им преминеше, реагираха като хора, излезли от транс, изглеждаха объркани и смаяни, че са посегнали на ближните си. Луика. Кобърн обаче много добре знаеше какво прави, защо го прави, както и че възнамерява да го прави и в бъдеще. Беше дребен пласьор на дрога, който търгуваше предимно с наркотиците зона Риджас. За да увеличи приходите си, смесваше зонера с суха трева, събрана от градските паркове, а джаза, с бакпулвер, който купуваше в промишлени опаковки. Основната му клиентела се състоеше от 10-12 годишни хлапета, произхождащи от средната класа и посещаващи трите училища, които се намираха в близост до апартамента му в Ист Сайд. Накратко, пласираше стоката си, без дори да напусне квартала, което пък водеше до спестяване на време и на средства за транспортни разходи. Търсеше клиенти измежду представителите на средната класа, тъй като бедните обикновено имаха свои доставчици измежду родствениците си, а богатите бързо схващаха измамата с сухата трева и бакпулвера. Ориентирал се беше към определена възрастова група, подчинявайки се на собствената си логика, която гласеше, че зарибиш ли ги, когато са млади, цял живот ще ти останат клиенти. За сега обаче липсваха доказателства за правдоподобността на теорията му, защото до този момент не бе успял да продължи деловите взаимоотношения с даден клиент чак докато последният завърши гимназиалния курс. При все това Луи гледаше много сериозно на работата си. Всяка вечер, когато потенциалните му клиенти се подготвяха за учебните занятия на следващия ден, той също подготвяше домашното си. Гордееше се с математическите си умения и вероятно като счетоводител на неголяма фирма щеше да припечелва повече, отколкото изкарваше от търговията с наркотици. Ала Луи беше от хората, които вярват, че истинският мъж не се подчинява на началници и работи само за себе си. Отблизо час седеше пред компютъра си, купен на трета ръка, проверявайки баланса на фирмата си. Постепенно го обзеха неудовлетворение и раздразнение, последвани от отчаяние, което той отдаде на горещината. Най-мъчително обаче беше главоболието. Непоносимото главоболие, срещу което не помагаше дори доза от наркотика, с който той търгуваше. Цели три дни не бе работил, защото болката се бе превърнала в център на неговия свят. Затвори се в мъничкия си апартамент, в който горещината и задухът бяха нетърпими, надувайки до дупка стереоредбата, за да заглуши бурята, бушуваща в главата му. Единственото, което знаеше, бе, че все някой ще плати за това. Все някой. Проклетият мързелив домоуправител не си е помръднал пръста да поправи климатика. Мислеше с нарастващ гняв, докато изпъкналите му очи с зачервени клепачи се взираха в цифрите на монитора. Седеше само по боксерки до единствения прозорец в едностайния апартамент, през който не проникваше нито глътка свеж въздух, а само ужасен шум от улицата.
Викове, клаксони, скърцане на автомобилни гуми по платното, оригвания на макси автобуси. Луи още повече усили звука на старомодната стереоредба, за да заглуши шумотевицата. За да надвие болката. Дори не забеляза, че от носа му потече кръв. Грабна топлата бутилка, съдържаща дулнопробен алкохол, и я притисна до челото си. Ах, ако имаше бластер, ще се надвеси през прозореца и ще изравни с земята всички околни сгради. Най-жестоката му постъпка до този момент бе да изрита от скейтборда му някой клиент, закъснял с плащането, ала докато се потеше над счетоводните данни, пред очите му изникнаха картини на смърт и разрушение, лудостта разцъфна в съзнанието му като черна роза. Беше пребледнял като платно, пота, бликаща изпод сплъстената му кестенява коса, се стичаше на вадички похлътналите му страни. Ръцете му, тънки като клечки, също блестяха от пот. Ушите му бучаха, струваше му се, че в стомаха му бушува мазен океан. Помисли си, че ако времето не се поразхлади, със сигурност ще се разболее. Разболее ли се, ще загуби много пари. Ще си го изкара на проклетия домоуправител? Да, тъпкано ще му го върне. Ръцете му се разтрепериха, но той продължи да се взира в монитора. Не можеше да откъсне погледа си от екрана. Представи си как се приближава до прозореца и прекрачва перваза, заканвайки се с юмрук на стената от горещ въздух, на шума, на хората по улицата. Здраво стиска бластера и сее смърт и разрушение, докато крещи на хората долу. Продължава да крещи, когато скача от прозореца. Приземява се пъргаво като котка, сетне. Оглушителното чукане по вратата го накара рязко да се извърне. Злобно се озъби и прекрачи обратно в стаята. Луи, скапа някта кръв. Намали шибаната музика. Майната ти. Промърмори той и грабна бейсболната бухалка, която винаги носеше при посещенията си на игрището, преструвайки се на запален спортист, за да установи по-лесен контакт с евентуалните си клиенти. Майната ти. Всички да вървим на майната си. Чуваш ли какво ти казвам, бе? Мътните те взели? Аха, чувам те. В мозъка му се забиваха шипове, остри метални шипове. Трябва да ги извади. Изкрещя, захвърли бухалката и заскуба косата си. Ала болката отказваше да изчезне. Сузи ще викне ченгетата. Чуваш ли, Луи? Ако не спреш оная скапана свирка, Сузи ще викне ченгетата. Извика човекът от коридора, подчертавайки всяка своя дума си умручен удар по вратата. Оглушителната музика продължаваше да кънти, придружавана от силното тропане и виковете. Металните шипове все по-силно се забиваха в главата на Луи, който бе плувнал в пот. Той отново грабна бухалката. Отвори вратата и заудря. Първа глава, макар да бе приключила работата си за деня, лейтенант Ивдалас продължаваше да седи зад бюрото си. Осъзнаваше, че умишлено се бави и се срамуваше от слабоволието си. Ала перспективата да облече официална рокля и да шофира до другия край на града, за да се срещне с съпруга си и неколци на непознати на делова вечеря, минаваща за събиране на приятели, бе привлекателна колкото идеята да скочи в най-близката баклукомелачка и да я включи. В момента Централното полицейско управление и се струваше най-привлекателното място на света. Днес след обед беше приключило разследването на поредния случай, което бе свързано с досадна писмена работа. Следователно оставането и след края на работния ден не беше разтакаване, а необходимост. Но след като повечето свидетели потвърдиха, че човекът, който бе паднал от открития асансьор, намиращ се на шестия етаж на една сграда, пръв е започнал ръкопашна схватка с двамата туристи от Толедо, оформянето на писмената документация по случая нямаше да й отнеме много време. През последните няколко дни всеки случай, с чието разследване се заемеше, бе вариация на една и съща тема. Семейни скандали, при които съпрузите взаимно се пребиват до смърт, улични свади, които внезапно прерастват в смъртоносна битка, дори бой за фунийки с сладолед, който бе завършил фатално. От горещината хората оглупяваха и се озлобяваха, комбинация, която със сигурност вещаеше кръвопролитие. Самата тя бе в отвратително настроение поради необходимостта да се издокара с вечерна рокля и да прекара няколко часа в снобски ресторант, водейки безсмислен разговор с непознати. Ето какво получаваш, когато се омъжиш за човек, притежаващ достатъчно средства да купи няколко континента, помисли си с отвращение. Най-невероятното бе, че подобни мероприятия наистина допадаха на Рурк.
Чувстваше се еднакво добре, когато му поднасяха хайве в ресторанта на 5-звезден хотел, който в повечето случаи бе негова собственост, и когато вечеряше най-обикновен сандвич у дома. Ив си каза, че след като повече от година е негова съпруга, крайно време е да свикне с неговия начин на живот и да престане да мърмори. Примирено въздъхна, отмести стола си и се изправи. А, още ли сте тук? Помощничката и Пибоди незабелязано бе застанала на прага на малката канцелария. Разбрах, че ще вечеряте в шикозен ресторант, та си казах. Имам достатъчно време. Ив погледна часовника си и за миг я жегна чувство за вина. Добре де, ще закъснее за срещата, но съвсем мъничко. Налагаше се да оформи документацията по случая с човека, който падна от открития асансьор. Пибоди, чиято лятна униформа като по чудо изглеждаше току-що изпрана и изгладена дори в непоносимата жега, строго изгледа началничката си. Не сте се забавили нарочно, нали, лейтенант? Един от нашите съграждани, когато трябваше да защитавам, както повелява служебният ми дълг, свърши живота си, размазан на пихтия посред Пето авеню. Смятам, че е заслужил да му отделя допълнителни 30 минути от драгоценното ми време. Сигурно е ужасно да те принудят да облечеш красива рокля, да се накичиш с диаманти или с други глупави скъпоценни камъни и насила да пиеш шампанско и да похапваш крокети от омари в компанията на най-привлекателния мъж не само на Земята, а в цялата Вселена. Не знам как ще понесете това тежко бреме, лейтенант. Млъквай. А пред мен се открива безкрайно съблазнителната перспектива да вечерям в претъпканото квартално ресторантче, където с Макнап ще си поделим и пицата, и сметката. Тя поклати глава, при което тъмната и права коса, подаваща се изпод униформената фуражка, също се полюшна. Не мога да ви опиша колко гузна се чувствам, като си помисля колко приятно ще прекарам, за разлика от вас. Белята ли си търсиш, Пибоди? Съвсем не, лейтенант, отвърна помощничката й, като се помъчи да си придаде набожно изражение. Само изразявам съчувствието си и желанието си да ви подкрепя в този тъй тежък момент. Целуни ме отзад. Ив, на която Хеми беше смешно, Хеми изпитваше леко раздразнение, понечи да мине край помощничката си. В този момент видеотелефонът на бюрото иззвъня. Лейтенант, искате ли да се обадя и да кажа, че за днес сте приключили работа? Казах ли ти да си затваряш устата? Озъби се Ив. Обърна се и включи устройството, отдел убийства. Говори Далас. Далас. Лейтенант. Тя веднага позна на монитора полицай Трой Трухард, въпреки че никога не бе виждала симпатичното му лице толкова изкривено от тревога. Какво се е случило, Трухард? Младежът шумно преглътна, сетне повтори. Лейтенант. Искам да докладвам за един инцидент. В отговор на. О, божичко, аз го убих. Полицай, овладей се. Докато говореше, Ив поиска от компютъра да установи местоположението му. Дежурен ли си? Не, лейтенант. Да, лейтенант. Всъщност не знам. Овладей се, Трухард. Строго изкомандва тя и видя как младежът отметна глава, сякаш го беше зашлевила. Рапортувай. Слушам, лейтенант. След като дежурството ми приключи, тръгнах пеш към къщи. Докато минавах край някаква сграда, от един прозорец се надвеси някаква жена и закрещя за помощ. Реагирах мигновено. На четвъртия етаж на въпросната сграда човек с бухалка заплашваше живота на гражданката. В коридора лежеше друг човек, който беше в безсъзнание или мъртъв, около главата му имаше локва кръв. Влязох в апартамента, в който се разиграваше събитието, и... Лейтенант, наистина се помъчих да го спра. Щеше да убие онази нещастница. Но той се нахвърли върху мен, без да обръща внимание на предупрежденията и заповедта ми да се отдръпне. Успях да извадя оръжието си с намерението чрез електрошок да спра нападателя. Кълна се, че исках само да го зашеметя, но... Той е мъртъв. Трухард, погледни ме. Ето какво ще направиш. Отцепи района около сградата, обади се на диспетчера, рапортувай за инцидента и кажи, че си се свързал с мен и че вече съм на път към местопроизшествието. Аз ще повикам линейка. От теб искам да се погрижиш никой да не влиза или излиза от сградата. Изпълни процедурата, както е по правилник, разбрали? Да, лейтенант. Първо трябваше да се свържа с диспетчерската служба. Трябваше да. Не мърдай оттам, Трухард. След малко ще бъдем при теб. Пибоди.
извика тя, отправяйки се към вратата. Идвам, лейтенант. Когато Ив спря автомобила пред сградата, до тротуара вече бяха паркирани две патрулни коли, а между тях – линейка. Кварталът беше от онези, чиито обитатели неизменно се разбягват, видят ли ченгета, ето защо наблизо стояха само неколци на зяпачи, на които тя нареди да се отдръпнат. Двамата униформени, които охраняваха входа, я изгледаха изпод око, сетне се спогледаха. В техните очи тя беше от шефовете, следователно можеше да им създаде куп неприятности. Докато се приближаваше, Ив усети студенината, излъчваща се от двамата. Не е редно едно ченге да си изпати от други ченгета, задето си е вършило работата, промърмори единият. Ив рязко спря и го измери с поглед. Той пък видя пред себе си висока, слаба жена с кехлибарени очи, които бяха безизразни като на змия. Късо подстриганата и коса с почти същия кехлибарен цвят обрамчваше тясното й лице, подчертавано от голяма уста, която сега наподобяваше на тънка линия. Плитка тръпчинка красеше брадичката й, която изглеждаше така, сякаш ще понесе и най-силния й умручен удар. Униформеният почувства как се смалява под погледа й. Едно ченге не трябва да пречи на друго да изпълнява задълженията си, следен тон процедив. Ако присъствието ми те дразни, полицай, изчакай да си свърши работата, пък тогава си дрънкай на воля. Тя пристъпи в мъничкото фоайе и рязко натисна бутона за повикване на единствения асансьор. Кипеше от гняв, който не бе предизвикан от потискащата горещина. Какъв им е проблемът на някои униформени, че са готови да ти прегризат гърлото, само и само защото си с по-висок чин? Изнервени са, лейтенант, промълви Пибоди, като се качиха на асансьора. Повечето полицаи от Централното управление познават Трухарт и го харесват. Когато едно униформено ченге безпричинно причини смъртта на цивилен гражданин, задължителното изпитание ще бъде особено жестоко. Той без това е жестоко. Най-голяма помощ ще окажем на Трухарт, ако действаме според правилника, който той вече наруши, като се обади на мен, преди да съобщи на диспетчера за случилото се. Ще го накажат ли? Те нали именно вие през зимата го назначихте в Централното управление и го избавихте от задължението да събира от улиците мъртвите бездомници. От отдела за вътрешно разследване сигурно ще проявят разбиране и... Момчетата от този отдел не са от хората, които проявяват разбиране. Да се надяваме, че няма да се стигне до там Трухард да попадне в ръцете им. И влезе от асансьора и се огледа. С облегчение забеляза, че въпреки объркването си, младежът е действал професионално, като не е докоснал труповете. В коридора лежаха двама мъже, единият бе проснат по корем, а около главата му имаше локва кръв, която вече се съсирваше. Изцъклените очи на другия изненадано се взираха в тавана. През открехнатата врата на стаята, намираща се наблизо, се чуваха плач и стенания. Вратата на отсрещната стая също беше отворена. Ив забеляза по стените дупки и вдлъбнатини, очевидно направени скоро, и петна от кръв, подът беше обсипан с трески от дървената ламперия. Наблизо беше захвърлена счупена бейсболна бухалка, покрита с кръв и парченца мозък. До вратата стоеше Трухард, изпънат като войник на пост, блед като призрак. Безизразният му поглед подсказваше, че младежът още е в шок. Лейтенант. Не казвай нищо, Трухард. Включи записващото устройство, Пибоди. Ив приклекна, за да огледа труповете. Мъртвецът, който лежеше по корем, беше снажен и мускулест, от онези яки мъжаги, които, побеснеят ли, са способни да разбият с голи ръце дори стена. Черепът му напомняше на яйце, което е било счупено с тухла. Вторият мъртвец беше само помръсно сиви боксерки. По мършавото му тяло нямаше нито рани, нито дори синини. От ушите и от ноздрите му беше протекла кръв. Бялото на очите му беше покрито с мрежа от червеникави жилчици. Полицай Трухард, известна ли ни е самоличността на мъртъвците? Да, лейтенант. Едната жертва. Всъщност, първата е Ралф Устър, живущ в апартамент 42. Човекът, когото аз. Той млъкна, смразен от погледа на Ив. Идентифицирахте ли втората жертва? Младежът навлажни с език устните си, сетне отвърна. Да, лейтенант. Името на човека е Луиска. Кобърн, обитавал е апартамент 42 жа. А кой плаче в апартамент 42? Сузан Коен, жената, с която е живеел Ралф Устър.
Тя викаше за помощ през прозореца на същия апартамент. Когато се озовах на место произшествието, Луис Кобър заплашваше да я пребие с бухалка. Тогава Ив му направи знак да млъкне и задиктова. При първоначалния оглед бе установено следното. Единият мъртвец, мъж от смесена раса на около 35 години, с приблизително тегло 115 кг и височина около 185 см, е претърпял сериозни лицево-черепни травми, по тялото му също се забелязват наранявания. Вероятно нападението е извършено с дървена бухалка, покрита с кръв и мозъчно вещество. Вторият мъртвец, който също изглежда около 35 годишен, е от бялата раса, с приблизително тегло и височина съответно 65 кг и 165 см. Същият е идентифициран като нападателя с бухалката. Причината за смъртта му все още не е установена. С изключение на кръвотечението от носа и ушите му няма видима травма или нараняване. Тя се изправи и се обърна към помощничката си. Пибоди, погрижи се никой да не докосва труповете. Ще извърша подробен оглед, след като разговарям с Коен. Полицай Трухард, използва ли оръжието си по време на инцидента? Да, лейтенант. Аз. Незабавно го предай на моята помощничка, която ще го съхрани като веществено доказателство. Двамата униформени в дъното на коридора шумно запротестираха, ала тя се престори, че не ги чува, и като погледна младежа в очите, добави. Не си длъжен да предадеш оръжието си, ако не присъства адвокат. Имаш право да поискаш юридически защитник. Моля те да предадеш оръжието си на Пибоди, за да не възникнат съмнения относно последователността при провеждане на разследването. Въпреки че младежът беше в шок, думите й проникнаха до съзнанието му и той се подчини, защото безрезервно й вярваше. Слушам, лейтенант. Когато посегна да извади оръжието от кобура, Ив сложи ръка на рамото му. От кога си стана левак, Трухард? Дясната ръка ме понаболява, лейтенант. По време на инцидента ли си пострадал? Онзи няколко пъти ме удари, преди да. Човекът, срещу когото си използвал оръжие, те е нападнал, докато си изпълнявал служебния си дълг, така ли? С престорено равнодушие попита тя, въпреки че идваше да го разтърси и да извика, да му се не види, защо не кажеш, че се е опитал да те пребие? Случи се прекалено бързо, лейтенант. Той се втурна към мен като стрела, удари ме с бухалката и... Свали си ризата. Моля. Свали си ризата, Трухард. Пибоди, приближи камерата. Младежът се изчерви като бужур. Господи, какво невинно хлапе, помисли си Ив, когато той срамежливо извърна поглед и заразкопчава униформената си риза. Чува склицанието на Пибоди, но не бе сигурна дали помощничката е възхитена от мускулестата груд на младежа, или е поразена от синините, покриващи дясното му рамо и ръката чак до лакътя. Виждам, че не те е ударил само веднъж. Настоявам веднага да бъдеш прегледан от медицинския персонал, обслужващ линейката. Запомни, че незабавно трябва да рапортуваш, ако те ранят по време на служба, а сега се отдръпни. В апартамент 42 сякаш беше бушувал ураган. Ив си помисли, че ако се съди по останките от обзавеждането, обитателите на жилището не са били нито големи чистници, нито естети. Все пак апартаментът едва ли е представлявал минно поле, осеяно с счупени стъкла, стените сигурно не са били украсени с сюрреалистични картини, нарисувани с кръв. Жената, просната на носилката с колелца, също приличаше на жертва от военни действия. Лявата част на главата й беше бинтована, а онази част от лицето, която се виждаше изпод превръзката, бе покрита с синини и дръскотини. В състояние ли е да отговори на въпросите ми? Обърна се Ив към единия медик. Помъчихме се да я задържим в съзнание, защото предположихме, че ще искаш да я разпиташ. Обаче побързай. Нещастницата спешно се нуждае от медицинска помощ. Ретината на лявото и око е отлепена, скулата е струшена, ръката е с няколко фрактури. Нападателят здравата се е потрудил. Ще се постарая да свърша за 5 минути. Госпожице Коен. Ив се приближи до носилката и се приведе. Аз съм лейтенант Далас. Ще ми кажете ли какво се случи? Онзи откачи. Мисля, че уби Ралф. За Луис Кобърн ли говорите? Аха, за Луи. Ранената затвори здравото си око из стена. Ралф адски се вбеси. Човек не може да мисли, когато музиката е толкова силна. Пък и шибаната жега.
Ралф искаше само да обърне една-две студени бири и малко тишина. Мътните го взели Луи. И друг път пуска силна музика, обаче този път направо щеше да ни спука тъпанчетата. От няколко дни така надува свирката, че ни проглушава ушите. Окото й отново се затвори. Какво направи Ралф? Попита Ив и се приведе още по-ниско. Госпожице Коен, чувате ли ме? Взе да блъска по вратата му. Каза му да намали музиката. Докато се усетил какво става, Луис скочи от апартамента. Размахваше бухалка или нещо подобно. Крещеше като ненормален, от някъде пръскаше кръв. Окото отново се отвори и се завъртя в кухината. Хванаме страхотно шубе, зато и залостих вратата и хукнах към прозореца. Виках за помощ. Луи крещеше с цяло гърло. Блъскаше по вратата. Гласът на Ралф не се чуваше. Продължих да викам за помощ, после той влезе. Кой? Луи. Само че изобщо не приличаше на Луи. Целият беше в кръв, нещо му имаше и на очите. Хвърли се към мене с бухалката. Побягнах. Не, опитах се да избягам, ама нямаше къде. Той чупеше всичко, което му падне пред очите, и крещеше за някакви шипове в главата му. Удари ме по лицето. После не знам какво е станало. Като се окопитих, санитарите ме превързваха. Видяхте ли полицая, който се е отзовал на вашия зов за помощ? Разговаряхте ли с него? Как да го видя, като пред очите ми притъмня? Ралф е гушнал букета, нали? От окото й се изтърколи сълза. Момчетата не щат да ми кажат, обаче аз си знам. Ако беше жив, Луи нямаше да се докопа до мене. Да, мъртъв е, много съжалявам. Между него и Луи възникваха ли спорове? Какво? А, питате дали и преди са се счепквали. От време на време се спречкваха заради музиката, обаче общо взето си пиеха заедно бирата или пушеха по малко зонър. Луи на мравката път прави. Никога не е вдигал пушилка. Лейтенант, 5 минути изтекоха, заяви единият медик. Спешно трябва да я закараме в болницата. Добре. Погрижете се някой да прегледа един от моите хора. Понесъл е няколко жестоки удара по рамото и ръката. Ив пристъпи към вратата. Трухард, искам официален рапорт, който ще бъде записван. Не пропускай дори най-малката подробност. Слушам, лейтенант. Напуснах централното управление точно в 18:30 и тръгнах пеш в югоизточна посока. Къде отиваше? За миг страните на младежа пламнаха, сетне лицето му отново стана мъртвешки бледо. Отивах. При една приятелка, с която имах уговорка да вечеряме заедно. Имал си среща, така ли? Да, лейтенант. Като наближих тази сграда, чух как някой вика за помощ, погледнах нагоре и видях как една жена се надвесва през прозореца. Личеше, че е изпаднала в паника. Влязох в сградата и се качих на четвъртия етаж, откъдето се чуваха виковете. Няколко души отвориха вратите на жилищата си, но нито един не посмя да излезе. Помолих някой да се обади на 911. Как се качи до четвъртия етаж, по стълбите или с асансьора? Попита Ив. Осъзнаваше, че най-важното в момента е да го накара да си спомни всички подробности. По стълбите, лейтенант. Помислих си, че ще се забавя, ако чакам асансьора. Като се озовах на четвъртия етаж, видях човек, който по-късно бе идентифициран като Ралф Устър, да лежи в коридора между апартаментите 42 и 43. Не спрях да го огледам и да разбера какви са нараняванията му, тъй като от апартамент 42 се разнасяха крясъци и шум от чупене на стъкло. Изтичах в жилището и видях как друг човек, който по-късно бе идентифициран като Луиска Кобърн, напада с бейсбол на бухалка една жена. Оръжието. За миг той замълча, преглътна и с усилие продължи. Оръжието беше покрито с кръв и мозъчна тъкан. Жената лежеше в безсъзнание на пода, а Кобърн бе вдигнал бухалката, като че се подготвяше да нанесе още един удар. Извадих оръжието си, извиках, че съм от полицията и наредих на нападателя да прекрати атаката. Трухард отново млъкна и потърка устните си с опакото на дланта си. Погледна и в едновременно умоляващо и безпомощно. Лейтенант, от този момент нататък събитията се развиха мълниеносно. Добре. Разкажи всичко от игла до конец. Младежът стисна клепачи, мускулчетата на челюстта му заиграха. Отвори очи и отново заговори. Човекът се извърна. Крещеше нещо за шипове в главата му и за това как ще взриви прозореца с бластера си. Все едно слушах бълнуванията на умопобъркан.
После отново замахна с бухалката, като леко се обърна. Реших, че отново ще удари жената и се спуснах към него да му попреча. Той обаче ме нападна. Опитах се да избегна удара и да му отнема оръжието, но онзи няколко пъти ме удари. Мисля, че именно тогава бухалката се счупи, а пък аз политнах назад, съборих нещо на пода и се блъснах в стената. Видях как човекът отново замахва, извиках му да престане. Трухард дълбоко си пое въздух, опитвайки да се овладее, но гласът му продължаваше да трепери. Той вдигна високо бухалката, като че ли се засилваше, тогава използвах оръжието си. Настроено е на най-ниската степен, лейтенант, при която причинява само зашеметяване. Виждате, че... Какво се случи после? Непознатият изпищя. Аз никога не бях чувал такъв нечовешки писък. Без да престава да крещи, изтича в коридора. Хукнах след него, той падна. Мислех, че само съм го зашеметил с електрошоковата палка. Но когато се наведох да му сложа белезници, видях, че е мъртъв. Проверих пулса му. Наистина беше мъртъв. Тогава се обърках. Повярвайте, лейтенант, буквално не бях на себе си. Знам, че не биваше да ви се търся, преди да докладвам на диспетчера за... Сега това няма значение, прекъсна го Ив. Полицай, по времето, по което използва оръжието, твоят живот или животът на цивилни граждани беше ли в опасност? Да, лейтенант. Потвърждаваш ли, че Луиска Кобърн е отказал да се подчини на заповедта ти да предаде оръжието си? Да, лейтенант, отказа. Хей, ти! Ив махна на един от униформените, които стояха в дъното на коридора. Отведи долу полицай Трухард. Той се нуждае от медицинска помощ. Настани го в една от патрулните коли да изчака идването на другата линейка. Остани с него, докато приключи работата си тук. Трухард, обади се на адвоката си. Но... Нареждам ти да се свържеш с твоя адвокат, повтори тя. Нека да бъде отбелязано в протокола, че след първоначалното запознаване с доказателствата и след разпита на Сузан Коен, се убедих, че твоята версия за случилото се отговаря на истината. Използването на оръжието е било наложително, за да защитиш не само себе си, но и живота на цивилни граждани. Не мога да ти кажа нищо повече, докато не направи оглед на местопроизшествието. А сега се стегни, обади се на адвоката си и изчакай пристигането на медиците, за да ти окажат първа помощ. Слушам, лейтенант. Благодаря, лейтенант. Да вървим, Трухард. Униформеният го потупа по гърба. Полицай. Обади се Ив. Някой от кварталните ченгета познавало ли е мъртъвците? Униформеният се извърна да я погледне. Проктор отговаря за този район. Може и да ги знае. Повикайте го, нареди тя, напръска дланите и обувките си с защитен спрей и влезе в апартамент 43. Той е в шок, прошепна помощничката й. Трябва да се стегне, иначе лошо му се пише, заяви Ив и се огледа. В помещението цареше невъобразима мръсотия, вонеше на развалена храна и на непрани дрехи. В мъничката кухненска ниша бяха монтирани тесен плот, мини автоготвач и мини хладилник. На плота бе поставена голяма метална кутия. И вдигна вежди, като прочете надписа на етикета. Не ми се вярва нашият Луи да се е занимавал с приготвянето на домашни печива. Отвори единият шкаф и огледа прилежно подредените и запечатани стъклени бурканчета. По всичко личи, че се е занимавал с пласиране на дрога. Странно, шкафовете блестят от чистота, а навсякъде другаде е мръсно като в кучина. Огледа се и добави, по мебелите също няма прах. Хе-ме, много странно. Да не повярваш, че човек, чието чершафи миришат на блато, си е правил труда да бърше прах. Надникна в дрешника и продължи да разсъждава на глас, и тук цари ред. Дрехите в никакъв случай не са по последна мода, но всички са чисти. Погледни прозореца, Пибоди. Прозорец като прозорец, лейтенант. Какво му е интересното? Стъклата са чисти и отвътре, и отвън. Били са измити, и то наскоро. Що за човек е онзи, който прилежно мие стъклата на прозореца си, а оставя на пода? Бог знае какво е това. Остави размазан по пода неидентифициран хранителен продукт. Може би през тази седмица камериерката му е била в отпуска. Да, някой наистина е бил в отпуска цяла седмица, иначе нямаше да се събере такава купчина мръсно бельо. Тя погледна към вратата, когато на прага застана някакъв униформен полицай. Ти ли си Проктор? Да, лейтенант. Познаваш ли двамата мъртъвци?
Познавам Луика. Полицаят поклати глава. Мамка му. Да ме прощавате, лейтенант, ама положението е адски шибано. Младият Трухард за малко щеше да си изповръща червата. Разкажи ми каквото знаеш за Луи, а на мен остави грижата за Трухард. Полицаят се намръщи, но побърза да отговори. Кобърн беше дребен наркопласьор, продаваше предимно на ученици. Зарибяваше ги с безплатни дози за Нариджас. Ако питате мен, беше пълен въздух. Изкарал е няколко месеца зад решетките, но общо взето винаги излизаше сух от водата, защото учениците никога не го издаваха пред момчетата от отдела за борба с наркотиците. Склонен ли беше към насилие? Напротив. Беше истинско ангелче, никога не се оплакваше. Кажеш ли му да се разкара, на мига си обираше крушите. Честно казано, забелязвах как от време на време хвърля кръвнишки погледи, като че ли му се иска да си го изкара я на мен, я на някой колега, обаче изобщо не му стискаше. Но му е стискало да разбие черепа на Ралф Устър, да пребие една жена и да нанесе сериозни телесни повреди на униформения. Бог знае какво му е станало. Нямам друго обяснение, освен че се е надрусал с гадорията, дето я продава. Само че това не е типично за него. Може би от време на време пушеше по-малко зонър, но нищо повече, защото беше прекалено стиснат, че да даде пари за качествена дрога. Като го гледам, Проктър посочи към коридора, май се е надрусал с Зевс. И понеже е много силен, веднага го е хванало и е откачил. Обаче, доколкото знам, никога не е пласирал толкова скъп наркотик. Добре, Проктър. Благодаря. Ако питате мен, светът се е отървал от един буклук, дето продава дрога на ученици. Професията му не ни влиза в работата, прекъсна го Ив и му обърна гръб, намеквайки, че разговорът е приключил. Приближи се до бюрото и намръщено се загледа в монитора на компютъра. Текстът на екрана гласеше «Осъществено 100% прочистване». Да му се не види, какво означава това? Peabody, известен ли ти е наркотик с название Purity Звезда? Звезда, английската дума Purity означава чистота. Б. П. Р. Не съм чувала подобно название. Компютър, дай пояснение на прочистване. Невалидна команда. Мътните да те вземат. Peabody, направи справка за новите и вече познатите наркотични вещества. Компютър, съхрани текста и покажи на монитора последната извършена операция. За миг екранът потъмня, сетне на него се появи таблица, включваща количество на наличната стока, печалби, загуби и кодови названия на клиенти. Хе-ме, излиза, че Луи се е трудил над счетоводните си документи, и то много старателно, когато изведнъж го е прихванало да счупи главата на съседа си. Peabody също се загледа в екрана и промърмори. Жегата е убийствена, лейтенант. Мнозина не могат да я издържат и буквално полудяват. Да, може би обяснението за странното поведение на този човек е съвсем елементарно. В описа на стоката му не фигурира наркотик Purity. Направих необходимата справка и в списъка на наркотиците, предлагани на черния пазар, няма дрога с подобно название. Тогава какво е това прочистване и как е било осъществено? Ив се извърна и добави, да огледаме Луи и да видим какво ще ни каже. Втора глава, за нейно разочарование не научи от мъртвеца каквото я интересуваше. След като направи оглед на трупа с помощта на инструментите в чантичката, с която не се разделяше, установи, че смъртта на Луика е настъпила вследствие на размекване на мозъка. Терминът не беше от онези, които да накарат големите клечки в управлението мъдро да закимат. Тя предаде трупа за аутопсия и поиска ускоряване на процедурата, което означаваше, че заради сезона на летните отпуски и поради отпускането на лаборантите, причинено от нетърпимата жега, ще има късмет, ако получи резултатите до началото на зимата. Но Ив не се предаваше лесно и както и беше обичай, възнамеряваше да притисне началника на клиничната лаборатория. Междувременно се свърза по видеотелефона с шефа на Трухард и изпълни задължителния бюрократичен ритуал. Изпрати у дома младия полицай, който още не се бе отърсил от шока, и му нареди да има готовност да премине изпитанието, на което биваше подлаган всеки полицай, отнел човешки живот. После се върна в управлението, за да напише подробен рапорт за инцидента, завършил с смъртта на двама души и едно тежко нараняване. Накрая със свито сърце се подчини на правилника и уведоми за случилото се отдела за вътрешно разследване. Прибра се вкъщи много след обичайното време за вечеря.
Осветлението в стаите беше включено и крепостта, която Рур бе построил в центъра на мегаполиса, блестеше като маяк в горещата лятна нощ. Пищните корони на високите дървета очертаваха странни рисунки върху кадифената трева и хвърляха дебели сенки върху поточетата от приказно красиви цветя, които денем гордо вдигаха глави към слънцето. Западналият Ист Сайд, който бе отнел наив часовете, отредени за почивка сред домашния уют, сякаш се намираше в друг свят, отдалечен на милиони километри от този рай на богатство, привилегии и лукс. С течение на времето тя бе свикнала без сътресения да преминава от единия в другия свят. Остави колата на алеята пред каменните стъпала и тичешком ги изкачи не защото бързаше, а тласкана от неудържимото желание да се спаси от горещината. Едва бе влязла в фоайето и бе вдъхнала с пълни гърди чистия прохладен въздух, пред погледа и като нежелан призрак изникна Съмърсет, икономът на Рурк. Преди вечният ти враг да проговори, тя заяви. Да, пропуснах вечерята. Да, аз съм най-лошата съпруга на света и жалко подобие на човешко същество. Невъзпитана съм, не притежавам нито изискани маниери, нито чувство за такт и приличие. Заслужавам да ме влачат гола по улиците и да ме пребият с камъни заради греховете ми. Съмърсет вдигна прошарената си вежда. Бяхте напълно изчерпателна. Радвам се, така се пести време. Тя тръгна нагоре по вътрешната стълба, но се обърна и попита. Той прибра ли се? Преди няколко минути, кисело отговори икономът и намръщено я проследи с поглед. Тактиката й го беше изненадала и го бе лишила от възможността да я подложи на жестока критика. Каза си, че трябва да има едно на ум и следващия път да действа по-бързо. След като се убеди, че Съмърсет се е върнал в измерението, от което внезапно се бе появил, и спря пред един от домашните монитори и попита. Къде е Рурк? Добър вечер, скъпа Ив. Рурк е в кабинета си. Защо ли попитах? Промърмори тя. Трябваше да се досети, че след деловата вечеря следва посещение в кабинета на Рурк. За миг се изкуши от мисълта да отиде право в спалнята и дълго да остане под душа. Но гузната и съвест я подтикна да се насочи към кабинета на съпруга си. През отворената врата долиташе неговият глас, навярно да уточняваше подробностите по сделката, сключена по време на вечерята. Алаив не чуваше думите. Гласът му бе като поезия и действаше прелъстително дори на жена, която никога не бе разбирала какви чувства се крият в сърцето на поета. Едва забележимият ирландски акцент превръщаше в музика сухите факти и цифри. Мелодичният глас подхождаше на лицето на Рурк с необузданата му красота, присъща на келтите, изпъкнали скули, тъмно-сини очи като дълбоки езера, плътни, неумолими устни, сякаш изваяни от изкусен бог в миг на вдъхновение. Тя пристъпи към отворената врата и видя, че съпругът ѝ стои до отворения прозорец и се взира в нощта, докато диктува текста на някакъв договор. Беше завързал на опашка косата си, наподобяваща черна коприна, която обикновено носеше спусната до раменете. Още беше с вечерното облекло, което идеално прилягаше на стройното му тяло. На пръв поглед изглеждаше като елегантен бизнесмен, постигнал шеметни успехи и съвършен джентълмен. Шлифовал се, помисли си Ив, но опасният келт още е под повърхността и винаги е готов да изскочи на бял свят. Това още я привличаше и винаги щеше да я омагьосва. Макар че не бе издала нито звук, Рурк изведнъж се обърна и за миг тя зърна необуздания воин, който бе пленил сърцето й. Погледите им се срещнаха. Подпиши ме най-отдолу, довърши диктовката той и прехвърли копия от договора в файла Хагерман Рос. Здравей, лейтенант. Здрасти. Съжалявам за вечерята. Не е вярно. И впъхна ръце в джобовете си, мислейки си колко абсурдно е желанието и вечно да докосва съпруга си, да го държи в прегръдките си. Наистина съжалявам, че нямах възможност да хапна нещо, побърза да уточни. Усмивката на Рурк беше като мълния от чар и темперамент. Нямаше да се отекчиш, колкото очакваше. Може би имаш право. Ако отекчението ми отговаряше на очакванията ми, щях да изпадна в кома. Все пак съжалявам, че те изложих пред непознати. Напротив, скъпа. Той прекоси кабинета, повдигна брадичката и нежно я целуна по устните. Реномето ми се вдига, когато се извиня от името на съпругата ми, която е била повикана по спешност във връзка с важно разследване. Убийството винаги е много подходяща тема за разговор. Кой е мъртвецът този път? Този път за разнообразие мъртъвците са двама.
Някакъв дребен наркоплосьор разцепил с бухалка главата на съседа си, после нападнал една жена и полицай. Полицаят го елиминирал. Рурк вдигна вежда. Тревогата в погледа издаваше, че историята е много по-заплетена, отколкото тя се опитваше да я изкара. Обзалагам се, че има и още нещо, скъпа. Иначе нямаше да закъснееш толкова много. Въпросният полицай е Трухард. Ясно. Той сложи ръце на раменете й, започна да ги масажира. Държи ли се младежът? Ив само поклати глава и по навик закрачи напред-назад, като повтаряше. Мамка му! Мамка му! Мамка му! Толкова ли е лошо положението? Когато един младеж загуби девствеността си, чувството е ужасно. Рурк помилва големия котарак, който се беше изтегнал върху командното табло на компютъра, след него побутна, за да се отмести, и отбеляза. Хе-ме, интересен начин за обрисуване на случилото се. Някои ченгета се пенсионират, без да се стигне до фатални инциденти. Хлапето работи в полицията по-малко от година и вече е отнело човешки живот. Това променя всичко. И с теб ли се случи същото? Попита Рурк, сетне побърза да уточни, когато за пръв път си убила човек при изпълнение на служебния си дълг. И двамата знаеха, че е извършила убийство много преди да получи полицейската значка. Беше по-различно, промърмори тя. Често се питаше дали заради ужасяващия случай в детството си сега гледа на смъртта по различен начин. Като на грозна и лична обида. Трухарт е едва 22 годишен и още. Неопетнен. Съжалението разцъфна в гърдите и като черно хлъзгаво цвете. Тя се наведе и машинално помилва галахът. Сигурна съм, че тази нощ няма да мигне. Стотици пъти ще премисля случилото се, ще се пита какво би станало, ако бе постъпил по един или друг начин. А утре? Ив прокара длан по лицето си и се изправи. Няма начин да го отърва от изпитанието. Не мога да заобиколя правилника. Знаеше какво очаква Трухард, беше го изпитала на свой гръб. Събличат те гол, наблюдават те като под микроскоп, разпитват те, инструменти и лаборанти проникват в съзнанието ти, като тумор се разпростират в тялото ти. Нима се безпокоиш, че няма да издържи? Ив се обърна, взе чашата с вода, която Рурки беше налял, и едва тогава отговори. Пожилав е, отколкото изглежда, но е изплашен до смърт. Още по-страшното е, че е разяждан от чувство за вина. Ако по време на изпитанието това чувство и съмненията излязат наяве, спукана му е работата. Освен това ще има и вътрешно разследване. Това пък защо? Ив седна, а Галахат побърза да се настани на скута й. Докато разказваше подробностите на Рурк, почувства, че съзнанието й се прояснява. Облегчение бе да разговаря с човек, който схваща бързо и вижда картината още преди да си я дорисувал. Ясно, кимна накрая съпруга ти. При тези условия лазерното оръжие не може да причини смърт. Точно така. За да убиеш човек, оръжието трябва да е настроено на най-голяма мощност и да е опряно до пулса на шията. Дори и тогава смъртта не настъпва само от един заряд. Което означава, че версията на Трухард за случилото се не отговаря на истината. Ив знаеше, че и хората от отдела за вътрешно разследване ще бъдат на същото мнение. За обяснява на Рурк, сякаш репетираше речта си за предкомисията. Трухард е бил подложен на голям стрес. Един цивилен е бил мъртъв, животът на друг е бил в опасност, самият Трухард е бил сериозно контузен. Май репетираш за предкомисията от отдела за вътрешно разследване, усмихнато подхвърли Рурк. Да, безусловно е човек, който вижда цялата картина, преди да бъде дорисувана, помисли си Ив, сетне побърза да отговори. Наистина възнамерявам да им кажа именно това. Нервно забарабани с пръсти по бедрото си, отново помилва котарака, отпи от виното си. Ръцете ми са вързани без доклада на патоанатома. Сигурна съм обаче, че Трухард не е извършил убийството нарочно, а под въздействие на паниката. Разбира се, ще си понесе наказанието, за 30 дни ще бъде отстранен от служба, ще се подложи на задължителна терапия. Няма начин да предотвратя нито едното, нито другото. И без това положението му не е розово, тъй като се обади първо на мен, вместо да докладва чрез диспетчера за случилото се. Ако от отдела за вътрешно разследване на душат, че го прикривам, с кариерата му е свършено. Рурк също отпи от чашата си и попита. Възнамеряваш ли да разговаряш с твоя стар приятел Уебстър?
Тя забарабани с пръсти по страничната облегалка на креслото, без да откъсва поглед от лицето на съпруга си. Питаше се дали и се присмива, или изражението му подсказва друго чувство. Както обикновено и бе трудно да разгадае какво се крие зад маската на Рурк. Всъщност, Дон Уебстър не беше нейн стар приятел, а нещо по-различно. Преди много години двамата бяха прекарали заедно една любовна нощ. Фактът, че той поради неизвестни причини така и не беше забравил тази нощ и продължаваше да е влюбен в Ив, бе предизвикал жестока схватка между него и Рурк. Тя не изпитваше ни най-малко желание грозната сцена да се повтори. Може и да му се обадя, но се страхувам да не се възползваш от възможността и отново да му насиниш физиономията. Рурк отпи от чашата си и се усмихна. Мисля, че с него постигнахме известно споразумение. Не го обвинявам, че изпитва привличане към съпругата ми, защото същото чувство изпитвам аз. А той знае, че ако още веднъж докосне онова, което ми принадлежи, ще натруша на парченца всяка негова костичка. Негласното споразумение устройва и двама ни. Прекрасно. Много се радвам, през зъби процедив. Той вече е превъзмогнал чувствата си. Каза ми го в лицето, добави, а Рурк само лукаво присви очи като котарак. Знаеш ли какво? Предлагам да отложим този спор за по-подходящ момент, когато няма да съм затрупана с работа. Трябва да се обадя на командира, а не мога. Знам, че в случая е крайно необходимо стриктно да спазвам правилника. След случилото се Трухард си изповръща червата, а пък аз бях безсилна да му помогна. Хлапето ще се справи, мамче. Ив присви очи. Не се подигравай, изобщо не ми е до смях. Аз го прехвърлих в отдел убийства. Заради мен едва не загина преди няколко месеца. Ив, престани. Добре де, добре. Вярно е, че не го нараних със собствената си ръка, но все пак той попадна в болницата по моя вина. Сега го обвиняват в отнемане на човешки живот, но според мен обстоятелствата са съмнителни. Разбери, че се чувствам отговорна за това, момче. Разбирам и не те упреквам. Рурк леко докосна неспокойните й пръсти. Именно за това си единствена и неповторима. Затова Трухард първо се е свързал с теб. Бил е изплашен, изпаднал е в шок. Изправо, защото да отнемеш човешки живот не е шега работа. Не мислиш ли, че именно заради чувствителността си той е толкова способен полицай? Разбира се, дори смятам да използвам този аргумент. И все пак не мисля, че е убил онзи човек. Не вярвам и тойто. Тя се изправи отново за крачи из кабинета. Котаракът, очевидно разгневен от пренебрежителното й отношение, вирна опашка и наперено излезе. На шията на мъртвеца нямаше следи от изгаряне, каквито би трябвало да са причинени от лазера. Как си обясняваш този факт? Може би Трухард е използвал друго оръжие, което е настроено така, че да причинява смърт, предположи Рурк. Тя поклати глава. Познавам младежа и съм сигурна, че не е носил резервно оръжие. Но дори да греша, къде е то? Не беше в Трухард, не го намерихме нито в единия, нито в другия апартамент. Моите хора провериха дори в устройствата за рециклиране на сметта. Той ми се обади само няколко минути след извършване на деянието. Не е разполагал с достатъчно време да скрие оръжието на сигурно място, пък и беше толкова разстроен, че едва ли е бил в състояние да разсъждава логично. Пък и като превъртях събитията в ума си, цялата история изглежда напълно безсмислена. Ив отново седна и се облегна назад. Например, онзи Луика. Кварталният полицай, съседите и дори жената, която се е опитал да убие, твърдят, че е бил безобиден като амеба. Аз пък бих го нарекла паразит, защото се е прехранвал на гърба на хлапетата, на които е пробутвал дрога. Разбира се, има досие при нас, но никога не е извършвал насилие. Пък и в жилището му не открихме никакво оръжие. Ами бухалката. Луи е играл бейсбол. И така, седял е полугол пред компютъра и се е занимавал с счетоводството си. Между другото, сметките му са изрядни, за разлика от жилището му. Апартаментът е мръсен, но и мръсотията е някак. А логична. Шкафовете са подредени, стъклата на прозореца, измити, но подът е покрит с засъхнали остатъци от храна, в умивалника са струпани неизмити съдове, на пода, мръсни дрехи. Все едно собственикът на жилището се е разболял или се е отдал на едноседмичен запой. Тя машинално прокара пръсти през косата си, припомняйки си какво бе видяла в малкия апартамент. Представи си как Луи, само по боксерки и облян в пот, седи пред компютъра до отворения прозорец.
Усилил е до краен предел стереоредбата, което според съседите му е било обичай. Ралф, който обитава от срещното жилище, започва да блъска по вратата. Нищо ново, правил го е често. Но този път, вместо да намали звука, Луи грабва бейсболната бухалка и пребива до смърт човека, с когото от време на време пият бира. Разцепва черепа му, смазва лицето му до неузнаваемост. Нанася толкова силни удари, че счупва солидната бухалка. За разлика от хилавия Луи, съседът е снажен и силен мъж, но изобщо не оказва съпротива. Рурк знаеше, че тя вижда сцената, сякаш е присъствала на събитието. Трудно е да се съпротивляваш, когато мозъкът ти изтича през ушите. Да, това определено е пречка, кимна Ив. След това обаче, надавайки кански писъци, Луи избива с ритник вратата на съседа и се нахвърля върху жената, сетне върху полицая, който е откликнал на нейния вик за помощ. Жегата се отразява пагубно на мнозина. Вярно е, че нетърпимата горещина пробужда злото у хората. И все пак миг преди да озверее, нещастникът се е занимавал с счетоводството си, както е правил всяка вечер по същото време. Нещо не се връзва. Тя смръщи вежди и се облегна на бюрото. Случайно да ти е известен наркотик, наречен пюрити? Не. Никой не е чувал за дрога с такова название. Когато влязох в жилището на Луи, компютърът му беше включен, а текстът на монитора гласеше «Осъществено 100% прочистване». Да му се не види, какво означава 100% прочистване и как се осъществява. Ако става въпрос за нов синтетичен наркотик, как някакъв дребен пласьор се е добрал до него? И аз си задавам същия въпрос. Компютърът отказа да ми даде данните, въпреки че използвах полицейския си код. Затова го изпратих на отдела за електронна обработка на информацията. Най-лошото е, че не мога да се обърна към Фини, замислено добави тя. Ще възникнат съмнения, ако шефът на отдела се занимава с рутинно издирване на информация. Можеше да се обърнеш към мен. Да, бе, и да предизвикам още по-сериозни съмнения. Освен това ти беше зает с гостите си. Така е. Дори, за разлика от теб, вечерях. Днес не си хапнала нито залък, нали? Гладна ли си? Като заговорихме за храна, наистина изпитах глад. Какво ще ми предложиш? Хе-ме, да видим. Студена супа от сини сливи, салата сумари и превъзходен калкан на скара. Пфу! Ив се изправи. Предпочитам да хапна един сандвич. Така и предположих, усмихна се той. Ив лежеше будна и се взираше в тавана, възстановявайки в паметта си информацията и веществените доказателства, обмисляйки различни теории. Всяко предположение и се струваше по-абсурдно от предишното, ала тя не бе сигурна до каква степен е повлияна от тревогата си за съдбата на младия полицай, пред когото доскоро се откриваше блестяща кариера. Трухард имаше набито око, ум като бръснач и бе изпълнен с идеализъм, чист и блестящ, като излъскан сребърен предмет. Чистота, помисли си за кой ли път. Ако трябва да направя кратка характеристика на Трухард, ще използвам именно тази дума. Днес бе изгубил частица от чистотата, от непоручността си, която никога нямаше да си върне. И тази загуба щеше да му причини незаслужено страдание. Сигурна съм, че не разсъждавам като майка, разтревожена за разглезеното си момченце, помисли си и намръщено извърна глава към Рурк. Е, какво да се прави, промърмори той и въпреки непрогледния мрак безпогрешно сложи ръка върху гърдата й. Длъжен съм да ти помогна да изразходваш енергията си. За какво говориш? Бях заспала. Така ли? Тогава защо мозъкът ти работи толкова шумно, че ще събуди и мъртъвците? Както винаги съм готов да ти подам ръка, за да изпуснеш парата. Когато я притегли към себе си, тя вдигна вежди. Знаеш ли какво, шампионе? Усещам нещо, което със сигурност не е подадена ръка. На километри разстояние от замъка в центъра на Нью-Йорк Трой Трухард също лежеше буден и се взираше в тавана. Леглото му не се споделяше от жена, която да му предложи утеха и забрава. Единственото, което той виждаше в мрака, бе лицето на човека, загинал от неговата ръка. Знаеше, че трябва да вземе сънотворното, което полицейските лекари предписваха в подобни случаи. Ала се страхуваше да заспи, защото знаеше, че в съня си отново ще види кошмара. Както го виждаше, докато лежеше буден. Стените на мрачния коридор, изпръскани с кръв и парченца от мозък.
Въпреки че се намираше в уютното си жилище, той още усещаше миризмата на кръв, подсилвана от адската горещина. Чуваше виковете, писъка на жената, изпълнен с ужас и непоносима болка, и на мъжа. Виковете на Луис Кобърн, наподобяващи на воя на див звяр, полудял от преследването на ловците. В ушите му още отекваха гласовете на другите обитатели на сградата, които крещяха иззад затворените врати на жилищата си, а крясъците им отекваха между стените на сградите в тясната уличка. Чуваше и забързаното биене на сърцето си. За кой ли път мислено си задаваше въпроса защо не е повикал подкрепление. Длъжен бе да го стори в мига, в който чу жената да вика за помощ. Ала вместо това се втурна в сградата, мислейки само как да защити едно човешко същество. Все пак добре си спомняше, че докато тичаше нагоре по стълбите, бе извикал някой да се обади на 911. Нито един от обитателите на жилищата не беше се свързал с телефона за спешна помощ. Иначе полицаите щяха да пристигнат много преди лейтенант Далас. Никога нямаше да проумее как е възможно хората да се крият зад заключените си врати и да не предприемат нищо, когато тяхна съседка вика за помощ. Веднага разбра, че не може да направи нищо за човека, проснат в коридора. Като видя, че непознатият е мъртъв, му се повдигна, кръвта забуча в ушите му, предизвиквайки жужене, звука на страха. Да, наистина се страхуваше, изплашен бе до смърт. Но дългът повеляваше да премине през отворената врата и да попадне сред оглушителните писъци, кръвта и лудостта. Какво се случи после? Какво? Полиция? Хвърли оръжието. Веднага хвърли оръжието. Оръжието е в ръката му. Извадил го е, докато тичаше нагоре по стълбите. Сигурен беше, че го е сторил. Онзи човек. Луис Кобърн. Обръща се. Държи бухалката с две ръце като бейсболист, който се готви да отбие топката. Колко малки са очите му. Толкова малки, че почти не се виждат върху дребното лице, почервеняло от гняв и от кръвта на жертвите. От носа му тече по-тъмна кръв. Едва сега си спомних тази подробност, мисли си Трухард. Дали е важна? Онзи го напада. Обезумял човек по боксърки, който се нахвърля върху него като мълния. Удря го по рамото толкова неочаквано, толкова силно, че той полита назад и едва не изпуска палката. Ужас, червен като кръвта, го стиска за гърлото. Кобърн отново се обръща към жената, която безпомощно лежи на пода и плаче. Бухалката се вдига високо, за да нанесе нов удар. Този път смъртоносен. Внезапно нападателят потръпва. Очите му, о, божичко, очите му, червени като на демон, се ококорват, подскачат в кухините си. Тялото му се разтърсва, сякаш е кукла на конци, той се втурва в коридора. Трухард знае, че трябва да го настигне. Онзи още подскача като марионетка, после изведнъж се превива и пада по гръб, а ужасяващите му червени очи се взират в тавана. Мъртъв е! Мъртъв е! Днес убих човек! Трухард скри лице във възглавницата и стисна клепачи, за да прогони картините, възкръсващи в съзнанието му. И зарида заради мъртвеца. На другата сутрин Ив се обади на шефа на клиничната лаборатория Морис и се помъчи да прикрие гнева си, когато бе принудена да остави съобщение на гласовата му поща. С престорено мек глас обяви, че ако е необходимо, ще отдели от времето си и ще отиде в моргата лично да разговаря с него. Наистина възнамеряваше да стори тъкмо това, защото и се искаше повторно да огледа трупа на Кобърн. Въпреки че и беше ужасно неприятно, позвани и на Дон Уебстър от отдела за вътрешно разследване. Този път, когато отново попадна на гласова поща, не си направи труда да прикрие раздразнението си. Изглежда, вие, доносниците, се ползвате с специални привилегии. Не сте като нас, обикновените ченгета, чието работно време отдавна е започнало. Уебстър, обади ми се, когато благоволиш да се явиш в службата, за да се изтегнеш зад бюрото и да топиш колегите полицай. Май не постъпих много разумно, помисли си, като прекъсна връзката. Не бива да го дразня. От друга страна знаеше, че ако опита да любезничи с него, той веднага ще се усъмни в мотивите й. Лейтенант. Трухард, който държеше фуражката си, застана на прага. Викали сте ме? Да. Влез и затвори вратата, каза Ив. Мислено се оправдаваше, че не нарушава правилника, като разговаря насаме с младежа преди изпитанието. В края на краищата нали разследването на случая е поверено именно на нея. Измислила си бе тази версия и беше твърдо решена да се придържа към нея. Седни, Трухард.
Младежът изглеждаше тъкмо както бе очаквала, блед като платно и с празен поглед. Въпреки че се подчини на нареждането и седна, позата му беше такава, все едно е застанал мирно. И в програмира автоготвача да приготви две кафета без сметана и захар, без да попита Трухард дали му се пие кафе. Май си прекарал тежка нощ, подхвърли. Да, лейтенант. Очаквате още по-тежък ден. Изпитанието не е като да се разхождаш по брега на океана. Чувал съм, че е неприятно, лейтенант. Именно поради тази причина трябва да се мобилизираш. Гледай ме, когато ти говоря, полицай. Сопна се тя, при което Трухард рязко вдигна глава, а погледът му се избистри. Облечеш ли униформа, получиш ли значка и оръжие, поемаш голяма отговорност. Имаше ли причина да отнемеш живота на Луис Кобърн? Не съм. Отговори само с да или не. Няма средно положение. И така, Трухард, беше ли наложително да използваш оръжие? Да, лейтенант. Ако днес същата ситуация се повтори, отново ли ще използваш оръжието си? Младежът потрепери, но все пак отговори. Да, лейтенант. Тъкмо в това е същността на въпроса. Тя му подаде чашата с кафе. Придържай се към нея и ще издържиш до край. Не се опитвай да измамиш психиатрите, които провеждат изпитанието. Нямаш достатъчно опит да го сториш. Отговаряй правилно и искрено. Както и да извъртат, помни едно, имал си право да използваш оръжието си, за да защитиш живота на една гражданка, както и собствената си кожа. Слушам, лейтенант. Да му се не види, Трухард, много лесно се съгласяваш. На какво разстояние от пострадалия се намираше, когато задейства оръжието? Мисля, че... Не мисли. Какво беше разстоянието? Приблизително метър и половина. Колко пъти натисна спусъка? Два пъти. Спомняш ли си дали по време на схватката палката ти се е допряла до пострадалия? Да се е допряла ли? Озадачено попита младежът. О, не, лейтенант. Лежах на пода, а онзи се отдалечаваше, когато натиснах бутона. Но щом той се обърна и тръгна към мен, за втори път задействах оръжието. Какво направи с резервното оръжие? Моля. Младежът бе толкова потресен, че лицето му се изкриви, сетне поруменя от негодование. Лейтенант, не носех допълнително оръжие, нито притежавам такова. Въоръжен бях само с електрошоковата палка, която имам право да нося и която вие иззехте като веществено доказателство. Лейтенант, безкрайно ми е неприятно. Спести си изявленията. Тя се облегна назад. Ще бъда изненадана, ако не ти зададат този въпрос по време на изпитанието. Обзалагам се, че от отдела за вътрешно разследване също ще настояват да им кажеш къде си скрил резервното оръжие и ще те притискат, докато се убедят, че казваш истината. Запази за тях негодуванието си. Между другото, не обичаш ли кафе? Обичам, лейтенант. Той опечелено се втренчи в чашата, вдигна я и отпи. Внезапно се ококори, сякаш някой беше забил гвозда и в задните му части. Замига, задъха се, а когато най-сетне бе в състояние да говори, с хриплив глас изрече, това не е кафе. Грешиш, приятелю. Кафе е, само че истинско. Доста по-силно е от онези зеленчукови смески, които ни пробутват вместо истинския продукт, нали? Днес ти е необходим стимулант, който да те ободри и да те държи в напрежение. Слушай какво ще ти кажа, Трой. Ти си способно ченге, а като придобиеш още малко опит, ще станеш един от най-добрите. Не твърдя, че когато отнемеш човешки живот, лесно ще ти се размине. Не бива да загърбваме трагедията, все едно не се е случвала, в противен случай ще станем като престъпниците, срещу които се борим. Ще ми се. Ще ми се да имаше друг начин. Постъпил си правилно. Запомни, нямало е друг начин. В реда на нещата е да изпитваш съжаление и дори чувство за вина. Ала не е редно да изпитваш друго, освен абсолютна увереност, че си постъпил правилно предвид обстоятелствата. Ако проявиш несигурност, онези ще те разкъсат както леопард разкъсва газела. Длъжен бях да го направя. Трухард стискаше между дланите си чашата с кафе, като че ли се страхуваше тя да не изскочи от ръцете му. Лейтенант, с нощи мислено разиграх стотина варианта на случилото се и стигнах до заключението, че съм реагирал по единствения възможен начин. Онзи щеше да убие не само жената и мен, но всеки, който се изпречеше пред очите му. Разбира се, отчитам и грешките си. Трябваше да повикам подкрепление,
преди да вляза в сградата. Другата ми грешка е, че се свързах с вас, вместо да рапортувам на диспетчера. Радвам се, че си обективен, Ким Наив. Доволна бе, че младежът е анализирал случилото се и осъзнал пропуските си. Но дори да не бе сгрешил, отнемането на човешки живот е било неизбежно. За съжаление последствията ще бъдат доста неприятни. Защо не повика подкрепление? Налагаше се да реагирам незабавно, разбрах, че животът на жената е в опасност. Когато влязох в сградата, наредих някой да се обади на 911, но трябваше лично да се свържа. Сега осъзнавам, че ако не бях успял да се справя с извършителя на престъплението, без помощта на колегите ми щяха да загинат повече хора. Добре. Виждам, че си извлякал поука. Втори въпрос, защо се обади на мен вместо на диспетчера? Ами. В главата ми всичко беше объркано, лейтенант. Изпаднах в шок, като разбрах, че двамата мъже са мъртви, че съм убил нападателя и че... Бил си зашеметен от ударите, които ти е нанесъл безумецът, прекъсна го Ив. Страхувал си се да не загубиш съзнание. Първата ти мисъл е била да съобщиш, че един човек е бил убит и че си отнел човешки живот. Действал си на автопилот, затова си се свързал с лейтенант Далас от отдел убийства, с която си работил в миналото. Разбираш ли какво ти казвам, Трухард? Да, лейтенант. Бил си тежко контузен и в стрес. Лейтенант Далас, на която си описал положението, ти е наредила до нейното явяване да не допускаш никого на место престъплението. Подчинил си се на нареждането й. Не беше по устав. Промърмори младежът. Да, но оправданието е съвсем правдоподобно. Сега всичко зависи от теб. Дръж се, Трой. Не те спасих от службата за събиране на мъртъвци, за да видя как се проваляш. Със сигурност ще ме отстранят от работа за 30 дни. Твърде е възможно, дори бих казала, че е вероятно. Ще се примиря, стига да не ми отнемат значката. Никой няма да ти я отнеме. Яви се пред комисията, полицай Трухард. Тя се изправи и добави, покажи им, че си истински мъж. Ив остави ново заядливо съобщение на Морис и реши да се отбие в отдела за електронна обработка на информацията, преди двете спийбоди да отидат в моргата. При всяко посещение в този отдел се чувстваше объркана. Питаше се какво ли работят хората, които се разхождат напред-назад и говорят в микрофоните с слушалки, или пък седят в мъничките си килийки без врати и тавани и се борят с компютрите. Отгоре на всичко те не се обличаха като ченгета. Най-предизвикателно се носеше Макнап, клющавият младеж, който винаги беше в крак с последната шантава мода и за чието занимания с Пийбоди в извънработно време Ив предпочиташе да не мисли. Останалите почти не му отстъпваха по отношение на екстравагантността. В този отдел облеклата бяха толкова пъстроцветни и с толкова нестандартна кройка, че уморяваха очите. Тя побърза да прекоси голямото общо помещение, търсейки убежище в кабинета на Фини, който за щастие бе обзаведен като най-обикновена канцелария. Вратата му беше отворена. Той почти никога не я затваряше, дори когато мъмреше някой подчинен, както правеше в момента. Какво си въобразяваш, Халоуей? Че компютрите тук са инсталирани, за да се забавляваш, а? Мислиш си, че ти е разрешено да си играеш на космически кръстоносец на гърба на дънакоплатеца, така ли? Не, сър, не си. Този отдел не ти е кутия с играчки. Капитане, беше по време на обедната почивка, затова реших. Имаш време да обядваш, а? Лицето на Фини, което напомняше на Муцуна на печален басет, се изкриви от изумление и потрес, ала набитото око на Ив долови и умело прикрито задоволство. Смаян съм, Халоуей. Уверявам те, че за напред обедните почивки ще се превърнат в скъп спомен за теб. Тъй като беше прекалено заед да спасяваш виртуалната вселена, докато сладко похапваш сандвич, вероятно не си забелязал, че сме затънали до ушите в работа. Престъпността нараства и от нас, служителите на закона, се иска да си седнем на задниците и да спасим града, не да се занимаваме с извънземни нашественици. След 30 минути искам да ми представиш рапорт за хакера, проникнал в мрежата на Дъбрек. Халоуей сякаш се смали в шикозния си жълто-зелен гъщеризон. Слушам, сър, промърмори. Като приключиш, отиди да помогнеш на Силби да прегледа записите от видеотелефоните на фирмата, в която онзи ден имаше обир. Щом свършиш и тази задача, че те уведомя за следващата. Изчезвай.
Халоуей забърза към килийката си, но пътя му печелено погледна Ив, търсейки съчувствието й. На човек му става хубаво на душата, когато сутрин натрие носа на някой сополанко, доволно въздъхна Фини. Какво те води насам, лейтенант? Първо ми кажи какъв резултат бе постигнал. Сополанкото. Забележителен, с неудоволствие отбеляза ирландецът. За малко да бие мой рекорд, който цели 3 години, 4 месеца и 22 дни никой не е успял да подобри. Дребен нахал такъв. Ив приседна на крайчеца на бюрото и придърпа купичката с любимите захаросани бадеми на Фини, които винаги му бяха под ръка. Чули за Трухард? Попита. Не. Имам толкова много работа, че не мога да си вдигна главата. Лицето му се изкриви от тревога. Какво се е случило с него? Тя му разказа всичко от игла до конец, а ирландецът внимателно я слушаше, докато хрускаше бадеми. След няколко минути прокара пръсти през буйната си червеникава коса и отбеляза. Младокът сигурно се чувства ужасно. Естествено. Случилото ще хвърли сянка върху репутацията му, гневно промърморив. В едно съм сигурна, Фини. Трухард казва истината. Познавам го и знам, че по-скоро би погълнал жив плъх, отколкото да ме излъже. Ала моето мнение няма да му спести неприятностите. Между другото, предадох на твоя отдел дискетите и компютъра на Кобърн. Разчитам на теб да ускориш проучването на информацията. Знам, че сте затрупани с работа, добави, преди ирландецът да проговори. Но за да отърва Трухард, са ми необходими колкото е възможно повече данни. Интуицията ми подсказва, че ключът към загадката е в компютъра на Кобърн. Не мога да възложа работата на Макнап, замислено промълви Фини. В момента съм го натоварил с няколко задачи едновременно. Халоуей! Възкликна и лицето му се проясни. Хлапакът и без това се чуди какво да прави. Да, той ще се заеме с компютъра на твоя човек. Малко повечко работа няма да му навреди. Разбира се. Тъкмо няма да му остава свободно време да подобри твоя рекорд в онази игра. Това се подразбира, ухили си ирландецът, но след миг усмивката му помръкна. Страхувам се, че от отдела за вътрешно разследване ще вгорчат живота на Трухард. Вярно е. Затова ще се постарая да отбие най-тежките удари. Тя се изправи и добави, ще притисна Морис да побърза с аутопсията. Ако интуицията не ме е подвела, Трухард ще избегне най-тежкото наказание. Трета глава. Когато Ив прекоси общото помещение на участъка с намерението да повика Пибоди, неколцина детективи многозначително я изгледаха. Плъх в дупката, промълви Бакстър, минавайки по край нея и кимна по посока на канцеларията й. Благодаря, прошепна тя. Пъхна ръце в предните джобове на джинсите си и тръгна към работното си помещение. Лейтенант Дон Уебстър се беше разположил на стола и бе вирнал на бюрото и краката си, издокарани с обувки, излъскани до блясък, а като капак на всичко с наслада отпиваше от кафето й. Когато и влезе, устните му се разтегнаха в колеблива усмивка, която озари тясното му лице и светло-сините му очи. Здрасти, Далас. Не сме се виждали цяла вечност. Нима. Не съм усетила липсата ти. Тя грубо блъсна краката му и добави, от моето кафе ли си се почерпил? Уебстър с наслада отпи от чашата и блажено въздъхна, сетне заядливо подхвърли. За разлика от някои привилегировани хора, нямам възможност да си купувам истинско кафе. Между другото, Какерург. Ти какво, на гости ли си ми дошъл? Ако е така, ще те помоля да напуснеш. На работа съм и нямам време за празни приказки. Посещението ми е служебно, но това не пречи да се държим приятелски един с друг. Като видя, че лицето на Ив остана безизразно, като че беше издялано от камък, той свира мене. Е, май не си особено приятелски настроена. Позволи ми все пак да отбележа, че изглеждаш страхотно. Ив затвори вратата и едва тогава заговори. Получил си рапорт за произшествието, което се е случило вчера в периода между 19 и 19:30 часа. Вече знаеш, че е замесен полицай от Централното управление, който, прибирайки се вкъщи след края на дежурството. Далас. Той вдигна ръка. Получих рапорта. Знам за инцидента. Знам, че в момента полицай Трой Трухард, ама че шантаво име, е подложен на задължителното изпитание. След обобщаването на данните ние ще го разпитаме и ще разследваме обстоятелствата, при които той е отнел човешки живот. Младежът е едва 22 годишен. Още е неопитен, но е много способен и честен.
Моля те да бъдеш по-снисходителен към него. Лицето на Дон се изопна, той раздразнено възкликна. Да не би да си въобразяваш, че всяка сутрин ставам с мисълта колко ченгета ще погубя през деня. Нямам представа какво си мислиш ти или другите хищници от глутницата. И втръгна към автоготвача да си поръча кафе, но внезапно спря и се обърна. Знаеш ли, на времето се надявах, че си решил отново да бъдеш ченге и ще се върнеш сред нас. Че аз съм си ченге. След всичката мръсотия, която бълва твоят отдел. Затова останах там, промълви Уебстър, прекъсвайки гневната й тирада. Дълго мислих как да постъпя. Той прокара пръсти през чупливата си кестенява коса. Не е лесно да вземеш подобно решение. Но аз вярвам в смисъла на съществуването на отдела, Далас. Така ли? И какъв е този смисъл според теб? Изравнява се отношението на силите, поддържа равновесието. Всеизвестно е, че властта и корупцията вървят ръка за ръка. Подкупното ченге няма право да притежава полицейска значка. Но друго ченге трябва да се потруди да му я отнеме. Ненавиждам корумпираните. Гневно възкликна Ив, на която днес целият свят беше крив. Взе чашата от ръката на неканения гост и отпи от кафето. Да му се не види, Уебстър, ти беше много кадърен полицай, преди да станеш канцеларски плъх. Похвалата стопли сърцето му, държеше на мнението на Ив и знаеше, че е искрена. Може да ти се стори нескромно, но намирам, че добре се справям и с сегашната си работа. Повтарям, намирам смисъл в съществуването на нашия отдел. Страхотен смисъл, няма що. Да изтезаваш заек като Трухард, защото е направил необходимото да спаси цивилна гражданка и себе си. Знаеш ли, първото, което направих след постъпването ми в отдела, бе да изхвърля всички уреди за изтезания от времето на инквизицията. Внимателно прочетох рапорта, Далас. Ясно е, че е съществувала непосредствена опасност. Но навярно си забелязала, че има известни обстоятелства, които трябва да се уточнят. Тъкмо с това се занимавам. Позволи ми да довърша започнатото. С най-голямо удоволствие бих ти услужил, та да си ми длъжница. Но Трухард трябва да бъде разпитан, официално да даде показания. Съгласен съм на разпита да присъствате двамата с адвоката му. Господи, Далас, защо си въобразяваш, че ще прецакаме хлапака? Много добре знаеш какво повелява правилникът, когато един полицай използва оръжието си да отнеме човешки живот. Той е невинен, Уебстър. Така блести от чистота, че те заболяват очите. Тогава няма повод за безпокойство. Ако толкова държиш, лично ще го разпитам. Благодаря за услугата. Уебстър отново се усмихна, този път много по-сърдечно. Каза ли на Рурк, че ще ме помолиш за помощ? Или скъпият ти съпруг не знае нищичко за самоинициативата ти, а като разбере, така ще побеснее, че ще се наложи отново да го изритам отзад. О, това ли правеше, когато изпадна в безсъзнание и те изнесоха на носилка? Нуждаех се от почивка, след като дадох на съпруга ти да се разбере, затова полегнах на носилката. Уебстър машинално потърка долната си челюст. Още си спомняше усещането, което бе предизвикал и умрукът на Рурк, все едно върху брадичката му се беше стоварил грамаден камък. Предупреждавам те, че самозаблудата води до опасни последствия, иронично подхвърли Ив. Държа да знаеш, че съм независима и не се отчитам пред Рурк. Нима. Продължавай да си го мислиш. Той взе чашата от ръката и допи кафето. Толкова си влюбена в съпруга си, че сякаш виждам как купидончета пърхат около теб. Думите му подействаха като плесница на Ив. Не само Рурк е способен да те нокаутира, процеди през зъби. Божичко, колко си хубава, когато се ядосаш. Възкликна Дон и широко се усмихна, като я видя как присви очи. Само ти се наслаждавам. Като на картина, де. Гледам, без да пипам. Взех си полука след. Недоразумението с Рурк. Бъди спокойна, ще бъда почтен и в личен, и в служебен план. Вярваш ли ми? Ако не ти вярвах, нямаше да се обърна към теб. Радвам се. Е, ще поддържаме връзка. Отвори вратата, но преди да излезе, се обърна още веднъж да я погледне. Тази жена, която бе толкова сурова и същевременно толкова сексапилна, неизменно го очароваше. Благодаря за кафето. Тя поклати глава, като чу как разговорите в общото помещение секнаха, докато Уебстър го прекосяваше. Избрал е много труден път, помисли си.
мъчение, което шпионира колегите си, се гледа с подозрение, присмех и страх. Едновремешният ти приятел крачеше по тясна пътека, виеща се край бездънна пропаст. Въпреки недостатъците му изпитваше симпатия към него и се надяваше той никога да не се подхлъзне и да полети в пропастта. Погледна часовника си. До приключването на изпитанието на Трухард оставаше доста време. Тя реши да използва промеждутъка, за да накара Морис да побърза с заключението от аутопсията на Кобърн. Моргата беше претъпкана. През 11-те си години в полицията и рядко беше виждала толкова много трупове на едно място. Когато влезе, санитарите му полагаха на носилки с колелца трима мъртъвци, поставени в чували и с етикетчета, окачени на палците на краката им, след което избутаха носилките до стената пред една от залите за аутопсия. Чакащите на опашката да си вземат номерче, помисли си тя. Вече не могат да бъдат защитени, но поне има надежда да бъдат обслужени. Двете с помощничката и тръгнаха по ярко осветения коридор на мъртъвците. Пибоди, която непрекъснато се озърташе и се кокореше, прошепна. Майчице, тук винаги е страшничко, но този път е направо призрачно. Лейтенант, нямате ли усещането, че някой мъртвец ще се изправи и ще ви сграбчи? Не. Чакай ме тук. Ако някой от местните обитатели реши да те ухажва, незабавно ме повикай. Хеме, изобщо не е смешно, промърмори Пибоди, застана до вратата и враждебно се втренчи в труповете, опаковани в черни найлонови чували. В залата Морис се трудеше усърдно, работеше с лазерен скалпел и тък му довършваше клинообразния разрез на гърдите на един от шестте трупа, проснати по масите. Микрохирургически очила почти закриваха симпатичното му лице, дългата му тъмна коса, която той носеше на плитка, бе защитена с найлонова качулка, а елегантният му морско-син костюм, с прозрачна престилка. Какъв е смисълът да имаш гласова поща, след като не я прослушваш? Попита Ив, без дори да го поздрави. Тази сутрин имаме необичайен наплив от гости, дължащ се на сблъскването на два въздушни автобуса. Той вдигна поглед, иззад стъклата на очилата тъмните му очи изглеждаха комично оголемени. Не си ли чула новината? Хората са падали от небето като летящи маймуни. Ако можеха да летят, сега нямаше да са вчували. Много ли са жертвите? 12 парчета, а шестима са тежко ранени. Някакъв некадърник с въздушно мини се забил в автобуса. Пилотът успял да овладее машината по време на падането, но пътниците изпаднали в паника. Като добавим схватката с ножове в един клуб, при която са загинали двамата участници и един зяпач, неидентифицирания женски труп, открит в една машина за рециклиране на смет, както и ежедневните жертви на насилието по улиците на нашия град, имаме пълен комплект. Няма да ти губя времето, дошла съм по работа. Един полицай новобранец използва оръжието си срещу някакъв му побъркан, но той умрял. По тялото му няма нито следа от електрошока. Оръжието, иззето от извършителя, бе настроено на най-ниската степен. Тогава умопобърканият не е загинал от ръката на полицая. Да, но той е мъртъв като другите ти гости. Морис довърши разреза и отбеляза. Единственият начин да убиеш с полицейско оръжие човек, бил той нормален или луд, е гореспоменатият откачен да има сериозно заболяване на дихателните пътища или на сърцето, а електрошокът да го е подсилил и да е предизвикал смърт. Ив очакваше да чуе тъкмо това заключение. Ако се е случило онова, което предполагаш, тогава не става въпрос за причиняване на смърт чрез използване на максималната степен на оръжието, нали? Теоретично е така, но... Това ми е достатъчно, прекъсна го тя. В името на нашето приятелство те моля да погледнеш този. Твой гост. Кариерата на Трухард е заложена на карта. Морис отново вдигна глава, но този път свали очилата. За голобрадия хлапак, който прилича на модел от реклама за паста за зъби ли говориш? Именно. В момента го подлагат на медицинска проверка, след това идва ред на инквизиторите от отдела за вътрешно разследване. Най-важното е, че в този случай има нещо неясно. Ако не помогнем на Трухард, свършено е с кариерата му. Добре, зарязвам всичко. Веднага ще хвърля едно око на твоя мъртвец. Ей там е, посочи с пръст тя. Четвърти номер от опашката. Първо ще се запозная с обстоятелствата. Мога да ти разкажа. Искам да прочета рапорта, прекъсна я патологът и се приближи до компютъра. Как се казва откаченият? Луиска.
Кобърн. Морис отвори файла с рапорта, съставен след огледа на местопрестъплението и на труповете. Докато четеше, тихичко си те наникаше игрива мелодия, която се стори странно позната на Ив и се загнезди в съзнанието й. Наркопласьор. Замислено промълви патоанатомът. Възможно е да е опитал от стоката си или да е имал проблеми с сърцето или с нервите. Кръвоизливи от носа и ушите, спукани кръвоносни съдове в очите. Хехме. Приближи се до масата, на която лежеше голият труп на Луи Кобърн, отново постави очилата и се наведе ниско, сякаш да целуне мъртвеца. Нареди на записващото устройство да се включи, продиктува фактите, които бе установил, докато гледаше видеозаписа. Е, да го отворим и да видим какво се е случило. Ще почакаш ли, за да разбереш резултата? Да, стига да не се бавиш. Гениите работят бавно и не обичат да ги притискат. Той включи електрическия трион, предназначен за отваряне на черепната кутия. При всяка среща с Морис Ив се питаше защо човек избира именно тази професия и как е възможно да бъде в толкова добро настроение, докато я упражнява. Тук поне е прохладно, помисли си и отиде да прегледа съдържанието на малкия хладилник. Взе си кутия с джинджифилова напитка, после се върна при Морис. Какво мислиш, че? Той изшътка да млъкне. Ив се намръщи, но се подчини. Докато работеше, Морис имаше навик да бърбори. Този път беше необичайно мълчалив, често поглеждаше компютърното изображение на монитора до масата. Тя също се втренчи в екрана, но видя само странни форми и различни цветове. Проучихте ли медицинското досие на този човек? Обади се патоанатомът. Да. От няколко години изобщо не е стъпвал в болница. Не изскочи нищо важно. Грешиш, скъпа. Мозъкът му е изскочил, образно казано, но не в резултат на електрошок. Хехме, не виждам никакъв тумор. Няма съсиреци, каквито се наблюдават при емболия. На лице е голямо вътречерепно налягане. Голям церебрален отук. Мозъкът му е подут, така ли? Кога се е случило, преди настъпването на смъртта ли? За сега не съм в състояние да отговоря. Ще ми отнеме доста време. Забележително. Мозъкът му се е спукал като прекомерно надут балон. От сега мога да кажа, че смъртта не е предизвикана от електрошоковата палка. Става въпрос за вътрешно увреждане. Значи причината е от медицински характер, така ли? Ще го потвърдя едва след като направя необходимите изследвания. А сега изчезвай. Той махна с ръка да я пропъди. Ще ти се обадя, когато се добера до неоспорими факти. Моля те, кажи ми поне нещичко, което да е в полза на Трухард. За сега знам само, че мозъкът на този човек е бил сериозно увреден, преди новобранецът да го зашемети с оръжието си. Случилото се не е резултат от електрошок. Дори Трухард да го беше прострелил в ухото с лазерно оръжие, пак нямаше да се наблюдават подобни изменения. Не зная дали електрошокът е предизвикал някаква верижна реакция, която е довела до фатален резултат. В едно съм сигурен обаче, ако се съди по мозъчния отук, този човек е щял да умре в разстояние на 60 на минути. Ще ти се обадя, когато разбера причината. А сега изчезвай и ме остави да работя. С помощта на шперцовата си електронна карта Ив разкодира заключващото устройство, поставено от полицията на апартамента на Кобърн. Щом отвори вратата, вонята и нагорещеният въздух я блъснаха като мръсен умрук. Фу, ама че гадост! Имате право, лейтенант. Пибоди извърна глава, напълни белите си дробове с чист въздух, сетне последва началничката си. Моля те, отвори прозореца. Ще се задушим, ако работим в тази нажежена кутийка. Какво търсим, лейтенант? Според Морис този човек е бил толкова зле, че е щял да умре само след около час. Може би тук ще намерим доказателство, че е прилагал самолечение. Ако се съди по хаоса в жилището, Луи не е бил на себе си. От първия миг именно това ми направи впечатление. Нашият приятел е бил гадняр, но и педант, който еднакво добре поддържа чистотата в дома си и счетоводството си. През последните няколко дни обаче е зарязал хигиената, въпреки че документацията му е все така изрядна. Бил е болен, непоносимата горещина още повече го е изнервила. А когато съседът е заблъскал по вратата, нервите на Луи не са издържали и е превъртял. Изглежда доста логично. Дори да е така, лейтенант, всъщност е без значение защо Кобърн е тренирал с бухалката върху главата на съседа си. Грешиш, Пибоди.
Дори най-незначителната подробност има значение, промълви Ив. Ралф остари мъртъв, а Луи е платил за смъртта му. Но е важно да се разбере защо го е сторил. Ив заотваря чекмеджетата, чието съдържание беше прегледала вчера. Може би от доста време е имал зъб на устър. Може би е искал да му отнеме гаджето или пък му е дължал пари. За лош късмет Ралф е заблъскал на вратата тъкмо, когато Луи се е чувствал отвратително. Тя клекна и включи джобното си фенерче, за да прегледа съдържанието на един шкаф. Нещо го е накарало да превърти. Според Морис мозъкът му е дал накъсо и смъртта му е била неизбежна. Дори да е така, в момента Трухарт е подложен на медицинска проверка. Пибоди погледна часовника си. Или пък тъкмо са приключили с него. След това ще попадне в ръцете на отдела за вътрешно разследване, независимо дали Кобърн е страдал от фатално заболяване. Вярно е. Но ще се успокои, ако се окаже, че не електрошоковата палка е причинила смъртта на Луи. Успеем ли да го докажем, хлапето ще отърве задължителното едномесечно отстраняване от работа. Тя продължи да говори, докато намръщено се взираше в една точка. Шестото чувство ми подсказва, че работата е много по-сложна, отколкото предполагаме. Измъчват ме лоши предчувствия. Коя песен си те наникате? Ив млъкна и се изправи. Не знам. Морис си те наникаше проклетата песен, която ми се наби в главата. Хайде да разпитаме съседите. Очудващо е как хората оглушават или изгубват способността си да общуват чрез свързани изречения, когато се изправят пред представител на полицията, мислеше си Ив. Повечето врати, на които почука, останаха залостени, а звуците, разнасящи се от съответното жилище, мигом замлъкваха. Съседите, които благоволиха да отворят, не бяха особено отзивчиви, а отговорите им варираха от не знам до не съм чул нищо. Едва когато Ив се срещна с обитателката на един от апартаментите на първия етаж, изчерпващото и се търпение най-сетне беше възнаградено. След позвъняването вратата отвори млада блондинка с клепачи, подпухнали от сън. Беше само по бели бикини и прозрачно бюстие. Прозина се в лицето на Ив, а когато видя значката, стреснато примигна. Платила съм си лиценза. Трябва да го подновя едва след 6 месеца. Днес бях на задължителния медицински преглед и получих разрешително за работа. Радвам се, прекъсна Ив. За разлика от повечето компаньонки, тази беше съвсем младичка и изглеждаше сравнително невинна. Най-вероятно беше в занаята от не повече от година. Не съм тук заради разрешителното, а заради онова, което вчера се случи на четвъртия етаж. Леле, беше истински кошмар. Пъхнах се в дрешника и излязох едва като писъците спряха. Бошке, колко ме беше страх. Никога досега не съм била близо до място, на което убиват хора. Познавате ли хората, които загинаха? Горе-долу. Ще разрешите ли да влезем, госпожице? О, забравих да се представя. Казвам се Рини. Рини Пайк. Всъщност, фамилното ми име е Пиковски, обаче го смених с Пайк, защото някак си е по-секси. А колкото до влизането. Май нямам нищо против. Жената, дето ме обучаваше, ме предупреди винаги да оказвам съдействие на полицията, за да не ми се случат разни неприятности и прочие. Това момиче е като Трухард, помисли си Ив. Още е чисто и невинно, независимо от професията, която упражнява. Точно така, Рини. Хайде да си поговорим у вас. Добре, обаче е адски разхвърлено. Спя най-вече през деня, особено откакто започнаха горещините. Домоуправителят още не е оправил климатика. Истинско безобразие, нали? Искаш ли да поговоря с него от твое име? Без майтап, ще го направите ли? Обнадеждено възкликна Рини, а Ив използва разсейването й, за да влезе в апартамента. Ще бъде направо супер. Клиентите трудно се навиват да идват тук, щото е прекалено горещо за секс и прочие, а пък аз имам разрешително само за работа на улицата, обаче повечето клиенти са стипци и не щат да се бръкнат за хотелска стая и прочие, нали се сещате? Обзавеждането беше оскъдно, разположението, същото като в жилището на Кобърн. Навсякъде бяха струпани дрехи, изработени от материи с ярки цветове, косите на три захвърлени перуки, напомнящи на скалпове, се бяха приплели, на туалетката под прозореца бяха подредени множество козметични средства. Беше горещо като в пещ. Какво знаеш за Луис Кобърн? Подхвана Ив. Харесваше му обикновеният секс, пък и беше бързак.
Хеме, това наистина е интересно, Рини, но не те питам за сексуалните му предпочитания. Ала след като стана въпрос, той редовен клиент ли ти беше? Нещо такова. Блондинката се зашторе из стаята, събра разхвърляните дрехи и ги напъха в гардероба. Откакто се нанесох тук, ме посещаваше веднъж на две седмици. Беше адски галантен, викаше, че е много шик да си имаш съседка, лицензирана компаньонка. По едно време предложи да правим бартер, обаче аз му казах, че ме интересуват мандизите, защото спестявам за разрешително за компаньонка, дето я викат по телефона, освен това не се друсам. Бошке, изпуснах се. Тя се плесна през устата. Не исках да го изпортя, ама сигурно вече няма значение, щото е умряли. И прочие. Да, знаем с какво се е занимавал. Друг път карали се с някого от сградата. Т.Ц. Беше кротък като мушица и както ви казах, много учтив и прочие. Общо взето нямаше вземане-даване с никого. Случайно споменава ли е пред теб, че има зъб на Ралф Устър или Сузан Коен? Т.Ц. Може да се каже, че с Сузи се познаваме. Така де, казваме си здрасти и как си. А преди няколко дни с нея пихме побира на площадката отпред. Тя е много печена. Каза, че с Ралф мислели да се оженят и прочие. Бачка в денонощния, дето е задъгъла, Ралф е охранител в един клуб. Забравих в кой. Как мислите, дали да отида да я видя в болницата? Сигурно ще й бъде много приятно. А сега ми кажи през последните 1-2 дни забеляза ли някаква промяна в господин Кобърн? Да, имаше нещо такова. Хей, искате ли по едно студено питие? Имам лимонада. Не, благодаря. Ти си налей, ако искаш. Ако може, за мен чаша вода, обади се пи и боди. Разбира се. Ей, седичка ще донеса. Трудно ли е да бъдеш ченге и прочие? Понякога не е лесно. Ив проследи с поглед Рини, която се наведе да вземе лимонадата от хладилника, а стегнатото и задни чопа на тесните бикини. Но благодарение на нашата професия опознавам всички страни на живота. Сигурно познавате и много компаньонки. По-късно ще поговорим за живота, а сега ми кажи защо напоследък ти се е сторило, че Кобърн се е променил. Ами. Рини подаде на пи и боди чаша с вода, сетне деликатно отпи от лимонадата си. Сещам се, например, за деня, когато с Сузи седяхме на площадката отпред. Луи мина покрай нас. Изглеждаше отвратително, беше блед като платно, потеше се като прасе и прочие. Попитах го дали и на него жегата му действа така кофти, а той ме изгледа кръвнишки и рече да си държа езика зад зъбите, щом като дрънкам само глупости. Тя кокетно се нацупи, свивайки устните си, които не бяха подчертани с червило. Бая ми докривя, после обаче си рекох, че човекът сигурно е нещо болен, щото по принцип не беше гадняр, затова му казах, Луи, изглеждаш изтощен. Ще пинеш ли от моята бира? За миг ми се стори, че той пак ще се нахвърли върху мене, а Сузи се панира. Ама Луи само потърка лицето си и каза, че съжалява, задето ми се е развикал, че жегата му скапвала нервите, имал жестоко главоболие и прочие. Обясних му, че имам туйоно и против главоболие, което наистина беше тъпо заради бизнеса му, нали се сещате? Обаче той не ми се развика, само рече, че ще си полегне, тъдано ако поспи, главоболието да премине. Рини замълча за миг, сякаш се опитваше да си спомни подробности за случката, сетне добави, и прочие. Виждала ли си го от деня, за който разказваш? Т.Ц. Обаче вчера сутринта така крещеше, че ме събуди. Блъскаше на вратата на домоначалника и му викаше да поправи климатика. Правичката да ви кажа, никога не го бях чувала да псува така грозно, обаче домоначалникът не му отвори, а Луи се качи обратно в квартирата си, вместо да излезе, както правеше друг път. Прибрал се е в жилището си, след като е вдигнал скандал на домоуправителя, така ли? Аха. Правичката да ви кажа, стори ми се бая странно, щото той беше. Как да кажа? Много дисциплиниран относно работата си. Сега си давам сметка, че не беше излизал поне няколко дни. Така както ви казвах, той ме събуди с дивашките си крясъци. Тък му взех да се обличам, отгоре се чуха викове и трясъци. Надникнах за секунда навънка и видях едно готино ченге да търчи нагоре по стълбището. После се скрих в дрешника. Готиното ченге крещеше някой да се обади на 911. Май наистина трябваше да се обадя, обаче бях толкова изплашена и прочие. Значи си чула как полицаят,
който се е отзовал на вика за помощ, е настоявал някой да се обади на телефона за спешна помощ, така ли? Рини сведе големите си кафяви очи. Да, съжалявам, че не помогнах, обаче си помислих, че все някой ще се обади, бях много изплашена. Пък и да бях се обадила, нямаше да има полза, защото всичко свърши набързо. Ако питате мене, готиното, че ни е истински герой, задето изтича горе, докато всички се криехме в миша дупка. Ако го видите и прочие, кажете му какво ми е мнението за него. И че наистина съжалявам, задето не му помогнах. Непременно ще му кажа, промърморив. Вместо да напише рапорт, към който да прибави нова получената информация, и предпочете да отиде при командир Уитни и да му докладва лично. С помощта на секретарката му успя да си изпроси едва 5 минути. Прие от немай къде, беше готова на всичко, за да се срещне с командира и да му поднесе информацията така, че да му въздейства. Благодаря, че ми отделихте време, сър. Ако наистина можех да отделям време, щях да го спестявам за дни като този, когато всичко е с краката нагоре. Казвай бързо, лейтенант. Той продължи да чете информацията на монитора на компютъра си. Лицето му, обърнато в профил, беше като изделано от камък. Беше мъж като канара и властта му прилягаше. От опити знаеше, че освен физическа сила той притежава и желязна воля. Разрешете да ви информирам за инцидента, в който е замесен полицай Трухард, сър. Разполагам с допълнителни сведения, доказващи, че човекът, нападнал Трухард, е страдал от тежко заболяване, което най-вероятно е причинило смъртта му. Патоанатомът Морис още не е приключил с изследванията, но заяви, че предвид физическото състояние на този човек, той е щял да бъде мъртъв най-много след час. Морис вече ми изпрати кратък доклад. Имаш верни сътрудници, Далас. Сър, Трухард вече е преминал медицинската проверка, резултатите ще бъдат известни утре сутринта. Моля ви да отложите предаването на полицай на Трухард на хората от отдела за вътрешно разследване, докато разследването на вчерашния инцидент докаже, че е необходима тяхната намеса. Едва сега Уитни се обърна към нея, облото му тъмнокожо лице беше непроницаемо. Лейтенант, имаш ли повод да мислиш, че рутинното разследване и разпитът, проведен от хората от отдела, ще представят в лоша светлина действията, предприети от въпросния полицай? Не, сър. Тогава не се намесвай. Не се намесвай, повтори, преди тя да възрази. Остави младежа да се защитава. Нека сам докаже невинността си, това ще му помогне за в бъдеще. Едно е да бъдеш на негова страна, съвсем друго, да го предпазваш от неприятности. Не го. Тя не довърши изречението, защото осъзна, че Уитни има право. Разрешете да говоря откровено, сър. Добре, но бъди кратка. Чувствам се отговорна за него, защото го привлякох на работа при нас. Преди няколко месеца той беше тежко ранен по време на акция, свързана с мое разследване. Трухард дословно се придържа към устава и е куражлия. Ала интуицията му още не е изострена, още е прекалено чувствителен. Не ми се иска да понесе по-тежко наказание от онова, което заслужава. Ако не може мъжки да понася изпитанията, по-добре да го разбере сега, Далас. Имате право, сър. Но ако смъртта на жертвата е била причинена от фатално заболяване, не от Трухард, може да отмените задължителното едномесечно отстраняване от работа. Известно ви е какъв емоционален и душевен срив може да предизвика дори правомерното наказание. Трухард се е отзовал на вик за помощ. Без капчица колебание е рискувал живота си. Не се е обадил за подкрепление. Вярно е. А на вас, сър, не ви ли се е случвало да не повикате на помощ ваши колеги? Уитни вдигна вежди. Ако го бях направил, би трябвало да ме изритат отзад. Обещавам, че ще изритам Трухард. Лейтенант, ще реша как да постъпя, след като получа пълната информация. Благодаря, сър. Халоуей, който седеше в мъничката си килийка, подхвана нова проверка на компютъра на Кобърн и изпъшка. Човек има право да прекарва както си ще обедната си почивка. Но какво се случи с него? Поигра си на кръстоносец, а сега го наказват, като му тропосват най-задръстената работа. На кого му пука за информацията, съхранена на твърдия диск на компютъра на наркопласьор, чието клиенти са били ученици? Какво ще предприеме Фини? Ще изпорти клиентите на мамичките им ли? 4 часа? Помисли си гневно и глътна поредното хапче, опитвайки се да прогони ужасното главоболие,
което сякаш заплашваше да взриви черепа му. 4 часа, прекарани над някакъв си тъп компютър, само защото голямата клечка Далас помоли за услуга голямата клечка Фини. Той се облегна на стола и потърка за червените си очи. Още не беше успял да проникне през защитата на глупавото съобщение, което бяха заварили на монитора. Открил беше само, че не го е написал Кобърн. Беше изпратено от някого, но какво от това, мътните го взели? 100% прочистване, ама че глупост. Сигурно е реклама на някакъв лосион за бебета. Главоболието беше убийствено, а жегата – непоносима. Проклетото климатично устройство сигурно отново е повредено. В този отдел никой не си гледа работата. Никой, освен него. Изправи се, подпирайки се на бюрото, и излезе от кабинката си. Гърлото му беше пресъхнало, жадуваше не само за чаша вода, но и за глътка въздух. Отправи се към вратата, блъскайки ченгетата, изпречили се на пътя му, които пък го възнаградиха с изобретателни предложения за самозадоволяване. Едва се добра до водоохладителя. Докато поглъщаше чаша след чаша с освежаваща течност, не откъсваше очи от колегите си. Погледни ги само. Щурат се насам натам като мухи без глави. Някой трябва да отърве света от тях, да смачка поне няколко. Здрасти, Халоуей. Подвикна му Макнап, който се връщаше след изпълнение на задача извън отдела. Как я караш? Чух, че ти се е паднала гадничка работа. Затваряй си плювалника, задник такъв. Лицето на Макнап се изкриви от гняв, но миг преди да избухне, той забеляза, че колегата му е блед като мъртвец, а по челото му са избили капчици пот. Изгледаш много зле. Защо не си починеш? Халоуей изгълта още една чаша вода, сетне процеди през зъби. На някого наистина ще му стане зле. Разкарай се от очите ми, преди да покажа на останалите, че любимецът на Фини е мамино синче. Май за нещо ми имаш зъб, озадачено промърмори Макнап. До този момент беше в прекрасни отношения с Халоуей. Предлагам да отидем в гимнастическия салон и да премерим силите си. Тогава ще се разбере кой е маминото синче. Фини, който минаваше край двамата младежи, усети напрежението помежду им. Спря и се обърна към Макнап. Рапортът трябваше да бъде на бюрото ми преди 10 минути. А ти, Халоуей, щом имаш време за бъбрене, ще ти осигуря повече задачи. На работа, момчета. По-късно ще си довършим разговора, промърмори Халоуей. Гневно замарширова към работното си място, главоболието продължаваше да го измъчва. 4 глава, придружавана от преданата си помощничка, Ив отиде в болницата, за да разпита отново Сузан Коен. Жената непрекъснато ридаеше, очевидно топлите и чувства към Ралф се бяха засилили след смъртта му. Охотно отговаряше на въпросите на Ив, но за съжаление нямаше какво да добави към първоначалната информация. Версията и за инцидента на площадката пред сградата, както и мнението и за Луис Кобърн, почти не се различаваха от тези на Рини. Потвърди, че е бил кротък като мушица и необщителен, само дето понякога много усилвал стереоредбата. Май има някакво правило, промърмори Ив. Всеки път, когато някой откачи и извърши масово кръвопролитие, хората твърдят, че е бил кротък като мушица и необщителен. Какво ли не бих дала поне веднъж да чуя, че серийният убиец е бил откачен, който се е хранил с живи змии. Забравяш онзи тип, който отхапа главите на куп гълъби, преди да скочи от покрива на жилищната сграда. Примерът ти е неуместен, той не уби никого, освен себе си, при това не успяхме да му попречим да се размаже на тротуара. Не се мъчи да ми повишиш настроението с истории за откачалки, които прегризват шиите на гълъби. Тя тежко въздъхна и извади от джоба си комуникатора, който упорито бръмчеше. Далас. Реших да ти съобщя как върви работата, каза Морис. Още не съм приключил тестовете, но междинните резултати с нищо не допринасят за разгадаване на мистерията. Много ти благодаря, че ме развесели. Търпение, Далас, търпение. Очите му изкряха, бе поруменял от възбуда. Прилича на фанатик, който твърди, че е намерил правата вяра, помисли си тя. Онова, което открих, заслужава да бъде публикувано във всички медицински списания. Мозъкът на този човек изглежда така, сякаш е бил под някакъв вътрешен натиск. Което обаче е невъзможно, тъй като няма и следа нито от тумор, нито от друго заболяване. Все пак мозъкът е увреден, така ли? Точно така. Все едно някой го е заредил с миниатюрни бомби, които са избухнали.
Спомняш ли си, че от пръв поглед го оприличих на прекомерно надут балон? Да. Представи си, че балонът е поставен в затворено пространство, в нашия случай в черепната кутия. Той все повече увеличава обема си, но пространството остава същото, което пък води до увеличаване на налягането. Капилярите започват да се пукат. От носа и ушите руква кръв, накрая бум, балонът се спуква. Прекрасна картина, няма що. Бедният човек е страдал от ужасно главоболие, сякаш в главата му е изригнал самият Везувий. Изпратих в лабораторията проби от тъканите, ще повикам за консултация невролог. Възможно ли е мозъчните увреждания да са причина за внезапно проявилата се склонност към насилие? За сега не мога да дам категоричен отговор. Може би нетърпимата болка го е подлудила. Знаеш ли, болката е нещо като природна предупредителна аларма. Изпиташ ли я, веднага се досещаш, че нещо не е наред. Но ако е прекомерна, може да доведе до загуба на разума. А инвазията на чуждо тяло в мозъка, например, на тумор, причинява отклонение от нормалното поведение. Мозъкът на този човек със сигурност е бил нападнат, както биха се изразили лаиците. От какво? Не знам със сигурност, но предполагам, че става въпрос за някакъв неврологичен вирус. Ще ми отнеме доста време да установя естеството му. Добре, но непрекъснато ме дръж в течение. Тя прекъсна връзката и промълви. Изглежда, проблемът от полицейски се превръща в медицински. И така, да обобщим фактите. Човек, който страда от засега неуточнено нервно разстройство, зверски убива съседа си, напада и друго лице. Намесата на полицията води до смъртта на нападателя. Трухар трябва да стисне зъби и да издържи инквизицията, на която ще го подложат онези от вътрешно разследване. Няма ли да му съобщиш, че още преди да използва оръжието, онзи човек е бил на прага на смъртта? Ще му го кажа, но след разпита. Уитни има право. Ако го защитавам, ще излезе, че е безгръбначен лиглю. Знаете, че не е такъв, кисело се усмихна Пибоди. Той е прекалено чист. Е, вече не е, което може би е за добро. Да се отбием в отдела на Фини, дано да са разбрали нещо за другата чистота. Ще ми се тази история вече да е приключила. Облян в пот и побеснял от гняв, Халоуей продължаваше да се блъска с компютъра. Не подозираше, че умира, но със сигурност знаеше, че с него се подиграват. Вече не помнеше защо скапаният компютър е на работния му плод. Но прекрасно си спомняше как Фини го беше порицал пред онази Далас, как го беше унизил. Ами подигравките на онзи скапаняк Макнап, който му се присмива не само зад гърба, но и в лицето. Защо мухлюто получава най-интересните задачи, които по право трябва да бъдат възлагани на Кевин, сина на Колин Халоуей? Защото при всяка възможност този предател целува задника на Фини. Вкопчили са се в мен като пиявици и не ми позволяват да се издигна. Помисли си той, докато бършеше потта от челото си. Наговорили са се да ме съсипят. Обаче не са познали. Господи, господи, как му се иска да се прибере вкъщи и да си легне. Как му се иска да бъде сам на някое прохладно място, далеч от шума и от болката. Докато се взираше във вътрешността на компютъра, погледът му се замъгли. Изведнъж му се стори, че вижда пред себе си белезникавите вътрешности на онзи мръсник Макнап. Да премерят силите си в гимнастическия салон, а той презрително изсумтя, но звукът прерасна в стон. Майната му на този фукльо. Майната им на всички. Изправи се, сграбчи ръкохватката на оръжието си, което беше в кобура. Извади го. Ще премерят сили тук и сега. Като истински мъже. Ив се качи на ескалатора и заяви. Ще се справя и без теб, Пибоди. Лейтенант, нали съм вярната ви помощница? Чувствам се длъжна неотлъчно да бъда до вас. Ако си мислиш, че посещението в отдела по електроника ще ти даде възможност да опипваш задника на Макнап, сбъркала си адреса, вярна моя помощнице. И през ум не ми е минавало. Нима. Тогава защо носът ти изведнъж толкова се удължи? Пибоди се ухили. Не е вярно. Удължават се носовете само на лъжците, а аз не лъжа. Мислех да потупам задните части на Макнап, не да ги опипвам. Толкова е клющав, че няма какво да хванеш. Словък скок тя се озова редом сив. Стори се, че устните на началничката й потрепват, сякаш тя едва сдържа усмивката си, затова се осмели да продължи.
както подобава на една трудолюбива и вярна помощница, ще напиша рапорта вместо вас. Много хитър начин да ме подкупиш, Пибоди. Гордея се с теб. Учила съм се от най-добрата в занаята. Двете тръгнаха по остъкления коридор, водещ към отдела по електроника. В този миг настъпи суматоха. Чуха се викове, специфичното жужене на лазерно оръжие, шум от множество стъпки. Още преди да чуе първия трясък, Ив бе извадила оръжието си и тичаше към отдела. Някакъв полицай се изтърколи през вратата, други хукнаха по коридора и крещяха. Нападна го. Боже господи, оръжието му беше на най-силната степен. Повикайте лекар. Кой е пострадал? Детектив, стегни се и ми кажи коя е жертвата. Аз. Божичко. Онзи нападна Макнап. Пибоди понечи да хукне към общото помещение, но Ив я хвана за рамото. Усети как мускулите на помощничката й се напрягат, но изсъска. Почакай. Извади комуникатора си и изкрещя. Пострадал полицай. Пострадал полицай в отдела по електроника. После се сопна на треперещия полицай. Докладвай, мътните те взели. Не знам какво стана. Халоуей внезапно хукна към Макнапи. Използва оръжието си. После всички се разбягаха, а Кевин продължаваше да крещи и да стреля. Взе шефа за заложник. Видях как влезе в кабинета му. Стойте настрана. Извика Ив на полицаите, които прииждаха от другите отдели, сетне се приближи до вратата. Може би Фин е взет за заложник, поне един е ранен. Районът да се отцепи. Трябва ми парламентьор. Пибоди, информирай командира за положението. Слушам, лейтенант, отвърна помощничката й. По страните й се стичаха сълзи. Макнап е ранен. Влизаме. Извади оръжието си. Приближи се до Пибоди и прошепна. Ще те разбера, ако се откажеш. С сълзи няма да им помогнем. Стегни се. Слушам, лейтенант. Страхът, който допреди миг я сковаваше, като по чудо беше се изпарил. Ще влезем и ще им окажем помощ. Не стреляйте. Извика Ив. Не стреляйте. Бавно прекрачи прага, като се обръщаше наляво и надясно, готова да използва оръжието си. Малките кабинки без врати и тавани бяха разрушени, от останките на някой още се виеше дим. На пода до кабинката на Макнап лежаха хора, от гледката кръвта и се вледени. Други стояха пред кабинета на Фини и викаха през затворената врата. Аз съм лейтенант Далас. Изкрещя тя, за да я чуят. Поемам командването до пристигането на Уитни. Отдръпнете се от вратата. Взе шефа за заложник. Вътре са. Отдръпнете се от вратата. Веднага. Какво е състоянието на Макнап? Младежът беше в безсъзнание, лицето му беше бледо като платно. Пибоди коленичи до него и провери пулса му, сетне възкликна. Жив е. Сълзите се бяха събрали в ъгълчетата на очите й, сякаш бяха се заледили. Пулсът му е слаб. За щастие оръжието не е било настроено на максимална степен, каза някаква жена, чиято коса беше боядисана на разноцветни кичури. Аз съм детектив Гейтс. Видях как Халоуей се приближи до кабинката. Не знам защо, но поведението му ми се стори заплашително. Изведнъж видях оръжието. Изкрещях нещо, вече дори не помня какво. Макнап се обърна, понечи да стане, но онзи стреля в него и го повали. Беше ужасно, ала все пак ми се струва, че оръжието не е било на максимална степен. Линейката ще бъде тук всеки момент. Трябва да разбера какво става в кабинета на Фини. Намерете начин да вкарате камера. За сега ще използвам видеотелефона. Пибоди, провери колко души са ранени и какво е състоянието им. Грабна портативния видеотелефон, който някой й подаде, и набра номера на Фини. Докато слушаше сигнала за свободна линия, сърцето й биеше така, сякаш щеше да изскочи от гърдите й. Говори шибаният капитан Халоуей. Лицето на Халоуей, който беше пребледнял като ранения Макнап, се появи на монитора. Бялото на очите му беше прорязано от червеникави нишки, от носа му течеше кръв. Аз командвам тук. Изкрещя, сетне отстъпи назад. И видя, че безумецът е допрял оръжието си до гърлото на Фини. Вцепени се от страх, знаеше, че едно натискане на спусъка означава сигурна смърт за безстрашния ирландец. Аз съм лейтенант Далас. Много добре знам коя си, тъпа фукла. Сега съм с по-висок чин от теб. Какво искаш? Важното е какво искаш ти, Халоуей. Капитан Халоуей. Слушам, капитане.
Очите й срещнаха погледа на Фини, за части от секундата двамата сякаш си казаха всичко. Сър, ако споделите с мен какъв е проблемът, ще изясним положението без повече кръвопролития. Вие няма да нараните капитан Фини. Ако го сторите, няма начин да ви съдействам да получите каквото желаете. Поговори с нас, синко, обади се Фини. Гласът му беше спокоен като огледалната повърхност на езеро. Кажи ни какво те мъчи. Ти ме мъчиш. Не съм ти никакъв син, затова млъквай. Млъкни. С оръжието отметна главата на Фини, сетне прекъсна връзката. Ив изпитваше непреодолимото желание да се втурне към вратата и да я разбие. Ала интуицията и опитът, придобит с практиката, и заповядаха да остане на мястото си. Камера. Какво стана с камерата? Искам най-подробни сведения за Халоуей. Ако е женен, доведете съпругата му или я накарайте да се свърже с него по видеотелефона. Доведете майка му, брат му, свещеника му. Трябва да бъде човек, когато той ще послуша. Служителите, които не участват в акцията, незабавно да напуснат този етаж. Кой от вас най-добре познава Халоуей? Детективите се спогледаха, сетне безмълвно се обърнаха към нея. Едни изглеждаха потресени, други бяха мрачни, трети – разгневени. Всички сме си въобразявали, че го познаваме, лейтенант, каза Гейтс. Не знам какво му е станало. Разговаряйте с него. Ив посочи видеотелефона. Постарайте се да говорите спокойно и дружелюбно. Попитайте го какво иска, с какво да му помогнем. Не го упреквайте. Подбирайте думите си, за да не предизвикате нов изблик на гняв. Най-важното е той да не престава да говори. Тя се отдалечи в страни от групичката детективи, извади комуникатора си. Командирует ни. Всеки момент ще бъда при вас. Лицето му бе непроницаемо, като че ли беше изделано от гранит. Какво е положението? Ив набързо му съобщи за развилнелия се Халоуей. След малко ще дойде и парламентьорът. Още какво ти е необходимо? Снайперисти. Ще намерят начин да вкарат камера в кабинета, но за сега не съм в състояние да определя местоположението на мишената. По принцип Фини не закрива прозорците, но може би сега шторите са спуснати. Рисковано е да се атакува насляпо. Преди да се доберем до безумеца, той ще убие Фини. Пристигам след 2 минути. Постарайте се да поддържате разговор с него. Разберете какво иска. Слушам, сър. Тя се приближи до видеотелефона. Гейтс кимна към мини-компютъра, занатиска клавишите и на монитора се появи съобщение. Не ме слуша. Бърбори несвързано. Не отговаря на въпросите. Изглежда много зле. Ив кимна и отново заговори по видеотелефона. Как се чувствате, капитан Халоуей? Искате ли нещо? Искам уважение. Няма да позволя да ме пренебрегват. Не ви пренебрегвам, сър. Слушам ви много внимателно, но ми е трудно да се съсредоточа, като гледам оръжието. Бихте ли го свалили, за да поговорим спокойно? Да бе, и да нахлуете тук. Той се изкиска, но звукът наподобяваше на кашлица. За вчерашен ли ме мислиш? Никой не възнамерява да ви нападне. Според мен можем да разрешим проблема без повече жертви. Фини, обещаваш ли да се подчиняваш на капитан Халоуей? Не мърдай и всячески му оказвай съдействие. Ирландецът разбра посланието, остани на мястото си колкото е възможно по-дълго. Разбира се, отвърна. Няма да помръдна, докато въпросът не се разреши. Горещо е. Жегата е нетърпима. Докато говореше, Халоуей избърса с свободната си ръка кръвта, стичаща се от носа му. Като видя червената струйка, Ив почувства, че кръвта й се вледенява. Ще помоля да настроят климатичната инсталация. Тя махна на Гейтс, като се постара ръката й да остане извън обсега на екрана. След малко ще се разхлади. Иначе добре ли си, Халоуей? Не, не съм добре. Този мръсник ме накара да работя, докато очите ми прокървиха. А главоболието? Той ожесточено заскуба косата си. Главоболието ме убива. Болен съм. Той агат ме разболя. Ще повикаме лекар. Ще го пуснеш ли да влезе? Изглеждаш много зле, Халоуей. Позволи да ти окажем медицинска помощ. Оставете ме на мира. По страната му се изтърколи сълза, обагрена в червено. Оставете ме. Не мога да се съсредоточа. Той прекъсна връзката. Докладвай. Каза Уитни, който незабелязано беше застанал зад Ив. Болен е. Има същите симптоми като Колбърн. Не мога да го обясня, сър, но знам,
че този човек умира и че има опасност да отнеме живота на Фини. Трябва да го накараме да излезе, за да му бъде оказана медицинска помощ. Лейтенант. Някакъв детектив задъхано се спусна към тях. Успяхме да вкараме камера. Уитни и Ив се приведоха към монитора. Сега се виждаше целият кабинет, не само част от него. Шторите бяха спуснати, което означаваше, че снайперистите не биха могли да стрелят отвън. Фини беше прикован с белезници към креслото зад бюрото. Халоуей се разхождаше напред-назад, симпатичното му лице беше изкривено от гняв и болка. Вадичките кръв, стичащи се по страните и от носа му, му придаваха вид на индианец, стъпил на бойната пътека. С едната ръка си скубеше косата, с другата лудежки размахваше оръжието. Само аз знам истинската си стойност. Изкрещя и минавайки по край креслото на Фини, го изрита. Аз командвам тук. Ти си оглупял дъртак, писна ми да се подчинявам на тъпите ти заповеди. Фини отговори спокойно, сякаш двамата приятелски беседваха. Не подозирах, че съм те оскърбил. Как да изкупя вината си? Как да изкупиш вината си ли? Ей, седичка, ще ти кажа. Той отново допря оръжието до шията на ирландеца, а Ив се приведе, готова да се хвърли към вратата на кабинета. Сега ще напишем една докладна записка, драги. Точно така, едва чуто промълви тя. Говори му, отвличай вниманието му. Сър, парламентьорът пристигна. Информирай го за положението, Далас, нареди Уитни. После ще обмислим възможностите. След като набързо разказа какво се е случило, Ив подаде на парламентьора портативен видеотелефон, обърна се и се озова лице в лице с Рурк. Да му се не види, какво търсиш тук? Чух новината, отвърна Рурк, пропускайки да каже какъв ужас е изживял, след като е разбрал, че в Централното полицейско управление имало престрелка, вследствие на която двама офицери са ранени, а нападателят е взел заложник. Само няколко секунди му бяха достатъчни да прецени положението. Съпругата му беше невредима, а Фини го нямаше. Къде е Фини? Онзи го държи като заложник. Изчезвай, нямам време за теб. Тя понечи да се отдалечи, но Рурк я хвана за рамото. С какво да помогна? Ив не загуби време да го разпитва кой го е допуснал на място, до което имат достъп само служителите на реда. За съпруга и нямаше прегради, всички врати бяха отворени за него. Не го попита и защо предлага помощта си, след като наоколо гъмжи от ченгета, обучени да се справят с кризисни положения. Възникнеше ли подобна ситуация, Рурк нямаше равен на себе си. Макнап е поразен от лазерен заряд. Господи! Двамата си все обърнаха и видяха, че Пибоди е коленичила до младежа, за когото вече се грижеха хората от медицинския екип. За сега не мога да разбера какво иска безумецът. Ако знаех, щях да се чувствам по-сигурна. Ясно. В очите му проблеснаха гневни пламъчета, които бяха много по-опасни от смъртоносната жега. Лейтенант, ако поиска откуп, полицията ще разполага с каквато сума пожелае. Благодаря за предложението, но не става въпрос за пари. Е, отиди при Пибоди, подкрепи я в този тежък миг. Искам да се съсредоточа, да измисля как да спася Фини. Не, почакай. Тя машинално прокара пръсти през късата си коса. Разбери кое е работното помещение на Халоуей. На плота е поставен компютър. Изключи го, без да го докосваш, без да се доближаваш повече от необходимото. Само го изключи. Халоуей продължаваше истерично да крещи, разговаряйки по видеотелефона. В мозъка му сякаш се забиваха ръждиви ножове, той чувстваше как сивото му вещество кърви. Искате ли да водим преговори? Първо оправете климатика в тази пещ. Ако сте решили жив да ме изпечете, ще очистя този безполезен дъртак. Хей, обратен, не искам да говоря с теб. Къде е Далас? Повикай тази лъжлива мръсница. Давам ти 10 секунди. Ив изтича до видеотелефона. Ето ме, Халоуей. Не ти ли заповядах да включите климатика? Така ли изпълняваш нарежданията ми? Сър, заповедта ви е изпълнена. Не лъжи, кучко. Откъде да започна, може би от ръцете му. Той допря оръжието до апакото на дланта на Фини. Като го изпържа хубавичко, вече няма да си лъска бастуна с тази ръчичка. Ще наредя още повече да намалят температурата. Халоуей, чуй какво ще ти кажа. Погледни Фини, той не се поти. Погледни термометъра и ще видиш, че показва 18 градуса. Я не ме баламосвай. Тук е горещо като в пещ.
Горещо ти е, защото си много болен. Пипнал си някакъв вирус. Имаш силно главоболие, нали? Както и кръвоизлив от носа. Физическото ти страдание е причинено от инфекцията. Необходима ти е медицинска помощ. След като лекарят те прегледа, ще изясним недоразумението. Заповядай при мен, кучко. Озъби се Халоуей. Устните му се гърчеха, очите му сълзяха. Само елай ще видиш колко бързо ще го изясним. Добре, идвам. Тъкмо ще ти донеса лекарство против главоболие. Да го духаш. Дори да вляза, не съм заплаха за теб, Халоуей. Вместо един ще имаш двама заложника и пак ще контролираш положението. Знаеш, че с Фини сме приятели. Няма да сторя нищо, с което да изложа на опасност живота му. Ще ти донеса лекарство и всичко каквото поискаш. Да го духаш. Повтори той и прекъсна връзката. Подобни ситуации не се разрешават с размяна на заложниците. Парламентьорът застана между Ив и монитора. Не са необходими саможертви и излишни прояви на героизъм. Ако обстоятелствата бяха нормални, щях да се съглася с теб, но човекът, който диктува условията, няма да се поддаде на обичайните внушения. Първо, защото е ченге и играта му е ясна. Второ, страда от някакво нервно разстройство, което влияе на поведението, преценката и на постъпките му. Аз водя преговорите за освобождаване на заложника, ясно ли е? А на теб ясно ли ти е, че това не е състезание? Нямам за цел да ти взема работата. Единственото ми желание е двамата полицаи, които са в кабинета, да излязат оттам живи. Извинете, командирует ни. Не разполагам с време за обширни обяснения, физическото и душевното състояние на Халоуей бързо се влошават. Може би всеки момент той напълно ще обезумее. А когато това се случи, смъртната присъда на Фини ще бъде подписана. Снайперистите са заели позиции. Нямат директна видимост, но ще стрелят, като се ориентират по изображението на монитора. Един изстрел с лазерното оръжие и Фини ще бъде мъртъв. Същото се е случило и с Кобърн. Халоуей е наш колега, сър. А онова, което е сторил, което прави в момента, не зависи от него. Дайте ми възможност да го заловя жив. Ако влезеш при него, обади се парламентьорът, ще загинат трима полицаи. Или пък ще останат между живите. Мога да му дам транквилант, който ще го приспи. Той изпитва нетърпима болка и ще вземе лекарството, ако му го предложа. Сър, Фини ме е обучавал, той ми е като баща. Разрешете да опитам да го спася. Уитни я погледна в очите. Постарай се да придумаш Халоуей. Но побързай. Няколко ценни минути бяха пропилени в пазарлъци с безумеца и в умело раболепничеше. Бе разбрала, че това най-много му допада. Не само да го признаят за началник, но да му засвидетелстват безпрекословно подчинение. Нищо не му пречи, когато отвориш вратата, да насочи оръжието си към теб, промълви Рурк, докато тя чакаше медиците да подготвят хапчетата и спринцовките. Вярно е. Но ще влезеш без предпазна жилетка и невъоръжена. Това е неговото условие. Не се безпокой, знам какво правя. Знаеш какво трябва да направиш. Разликата между двете понятия е малка, но може да се окаже фатална. Той сложи ръка на рамото й, едва сдържайки желанието си да я грабне в прегръдките си и да я отнесе на безопасно място. Зная колко държиш на Фини, но не забравяй, че аз държа на теб. Няма начин да го забравя. Състоянието на Макнап е сериозно. Бил е улучен почти от упор. Медиците бяха доста сдържани в прогнозите си. Но миг преди да го изнесат, той дойде в съзнание. Според мен това е добър признак. Радвам се, промърмори Ив. В момента мислите й бяха погълнати само от спасяването на ирландеца. Още трима полицаи са били ранени, преди Халоуей да сграбчи Фини и да го използва като щит, за да се укрие в кабинета му. Любопитно ми е да разбера как е възможно сам човек да елиминира четирима полицаи, без да бъде прострелен. Драги Рурк, забравяш, че това е отдел за електронна обработка на информацията. Половината служители тук са компютърни гении, не истински полицаи. По-вероятно е да ги видиш как изваждат електронен бележник, отколкото оръжието си. Лейтенант. Медикът ти подаде прозрачен плик. Подготвихме спринцовките според вашите указания. Онази с червената точка съдържа транквилант, който оказва въздействие в разстояние на 5 секунди. Втората е за заблуда.
Таблетките са обикновени болкоуспокояващи, с изключение на онази с жълтата линия, която също съдържа сенотворно. Ако не успеете да инжектирате Халоуей, накарайте го да вземе именно тази таблетка. След 5 секунди ще изпадне в безсъзнание. Ясно. Тя се обърна към Рърк. Връщам се след 5 минути. Не забравяй обещанието си. И тъй като в момента 5 пари не даваше за репутацията, която съпругата му така ревниво пазеше, силно я притисна до гърдите си и я целуна. Брей, колко пъти съм ти казвала да се държиш прилично? Скастри го тя. Ала нежността му не само стопли сърцето й, но и я окоръжи. Отново се свърза по видеотелефона с безумеца. Ето лекарствата, сър. Показа прозрачния плик и добави, болкоуспокояващи таблетки. Лекарът каза, че веществото, което се инжектира в кръвта, ще изчисти инфекцията, а главоболието ви бързо ще премине. Тя вдигна ръце и бавно се обърна. Както виждаш, не съм въоръжена. Зная, че ти командваш положението. Единственото ми желание е да стигнем до взаимно изгодно споразумение. Ще ти се стъжни, ако си намислила да ме приметнеш. Халоуей избърса с опакото на дланта си кръвта, която отново бе потекла от носа му. Ритмично се полюшваше напред-назад, сякаш движението облегчаваше болката му. Пясъчно-русата му коса беше штръкнала. Пот и кръв се бяха просмукали в зеления му гъщеризон. Ела при мен, Далас. Отново допря оръжието си до гърлото на Фини, а устните му се разтегнаха в зловеща усмивка. Ще ти покажа как ще постигнем споразумение, което е изгодно за мен. И не затваря видеотелефона. Замълча за миг, изстена от болка, притисна към окото си свободната си ръка. Ще те наблюдавам, докато се движиш към вратата. Ако някой се опита да ти даде оръжие, здъртака е свършено. Вдигни ръце и не ги сваляй. Отново притисна опакото на дланта до окото си, като се мъчеше да фокусира погледа си в монитора. Господи, главата ми ще се пръсне. Лекарството веднага ще облегчи болката, сър. Ив говореше бавно и спокойно, докато се приближаваше към кабинета на Фини. От двете страни на вратата, извън обсега на видеотелефона, стояха двама командоси с лазерни оръжия. Ако обичате, отключете, капитане. Ако някой се опита да влезе заедно с теб, ще го очистя. Закани се безумецът. Сама съм и не съм въоръжена. Нося само лекарството. Всички знаят, че вие командвате тук. Крайно време беше да го разберат. Той натисна бутона на устройството за отключване на вратата, сетне за пореден път грубо отметна главата на Фини с дулото на оръжието си. Ако съм сгрешила в преценката си, и тримата ще умрем, помисли си Ив. Открехна вратата, вдигна ръце и я отвори до край с помощта на крака си. Сама съм, капитан Халоуей. Щом влезе, изпод око погледна Фини. Видя лицето му, изкривено от гняв и безсилие, нараняванията по шията му, предизвикани от оръжието на Халоуей. Остави плика на бюрото. Нареди безумецът и навлажни с език пресъхналите си устни. Отдръпни се, сложи ръцете на тила. Слушам, сър. Защо спринцовките са две? Лекарът предположи, че за пълното облегчаване на болката ви ще бъдат необходими две дозировки. Заобиколи бюрото, но бавно. Тя се подчини. Чуваше го как тихичко вие като ранено животно. Сигурно още не е навършил 30 години, помисли си. Невероятно бе, че само преди няколко часа Фини му беше чел Конско, задето се е сражавал с виртуални извънземни нашественици. Кръвта се стичаше от носа му на тънка струйка. Той често я бършеше с ръкава на гъщеризона си, който вече се беше просмукал. Ив долавяше миризмата на пот и кръв, на разпалващ се гняв. Колко пъти се чука с този дъртак, за да станеш лейтенант? Сър, с капитан Фини не сме имали интимни отношения. Лъжиш, мръснице. Той рязко замахна и силно я зашлеви. Ив, която не очакваше удара, се олюля и седна на стола. Колко пъти? Колкото беше необходимо. Не съм ги броила. Той отривисто закима. Тъй си е. Винаги някой прекарва някого, а този някой прекарва други го. Всеизвестно е, че сте направили кариера благодарение на уменията ви. Улучи право в десетката. Халоуей извади едно хапче от прозрачния плик. Откъде да знам дали не ми пробутвате отрова? На! Той напъха таблетката в устата на Фини. Глътни я. Гълта или ще очистя приятелката ти? Подчерта заканата си, като насочи оръжието към Ив.
Въпреки че стоеше наблизо, тя не видя дали хапчето е тъкмо онова с жълтата линия. Напрегнато заброи секундите, за да разбере дали е загубила играта. Ала погледът на ирландеца не се замъгли, гласът му бе все така авторитетен. Халоуей, всички искаме въпросът да се разреши по-бързо. Кажи какво искаш и да приключваме. Дръж си езика зад зъбите. Безумецът отново го удари. Извади от пликчето втора таблетка, пъхна я в устата си и я задъвка като бонбон. Може би спринцовките съдържат отрова. Извади една. Сдъвка още едно хапче и добави, ще направим малък експеримент. Слушам, сър. Докато бъркаше в пликчето, Ив се престори, че ръцете й треперят. Извинете, но се притеснявам. Извади спринцовката, съдържаща безвредна течност. Желаете ли да ви инжектирам, сър, или сам ще го направите? Ти ще го направиш. Не. Добави той, когато Ив понечи да се изправи. Инжектирай се сама. Ако не пукнеш, може би ще поживееш още малко. Без да откъсва поглед от лицето му, тя допря спринцовката до ръката си, натисна бутелото. Изпълних заповедта ви, сър. Съжалявам, че изпитвате болка. Болката замъглява съзнанието. Надявам се, че след като лекарството ви донесе облекчение, ще приключим тази история по начин, избран от вас. Ако искаш капитански пагони, ще ти се наложи да се чукаш с мен. Сега аз съм ти шеф. Хайде, вдигни си задника и ми дай спринцовката. Тия хапчета не вършат работа. Ив пристъпи към него, забелязвайки, че вече кръв тече и от ушите му. Вдигна спринцовката, без да откъсва поглед от лицето му. Този препарат ще подейства по-бързо. Но преди да инжектира приспивателното, Халоуей изкрещя. Отрова. Отскочи назад, като продължаваше да вика, отровила си ме, кучко. Главата ми ще се пръсне. Ще те убия. Ще убия всички. Ив чу шума от стъпки отвъд вратата, представи се как снайперистите се прицелват. Той беше Ченге. Помисли си в мига, в който се спусна към него, изби оръжието от ръката му и му инжектира приспивателното. Не стреляйте! Не стреляйте! Извика, докато Халоуей тичаше из стаята, пищеше и си скубеше косата. Обезоръжих го. Не е въоръжен. Вратата с трясък се отвори. Ив се спусна към Халоуей и го закри с тялото си. Казах ли ви да не стреляте? Обърна се кръгом, очаквайки безумецът да се е укрутил. Изглежда, сънотворното не му действаше. Той блъскаше главата си в стената, надавайки кански писъци. Внезапно тялото му заподскача, като че през него минаваше електричество. Халоуей политна напред, от носа му шурна кръв. Повикайте лекар. Извика Ив и коленичи до него. Прекалено често се беше сблъсквала с смъртта и безпогрешно я разпознаваше, но все пак провери пулса му. Да му се не види. Удари се умрук коляното си, вдигна очи и срещна съчувствения поглед на Фини. Не успях да го спася. Пета глава. Добре те е подредил. Тя приклекна до Фини, на когото оказваха първа помощ. Стисна устни, докато оглеждаше дълбоката рана на страната му. Отдавна не са ти разкрасявали физиономията, а? За разлика от някои хора, аз не си пъхам носа, където не ми е работа. Ще ти дърпам ушите, Далас. Мислех, че съм те научил на това-онова. Ако онзи те беше взел за заложница. Мен ли? Не си спомням напоследък да са ме заключвали с собствените ми белезници на собственото ми кресло. Фини присви очи. Беше чиста случайност. Онзи извади късмет. Късметът е като премия за добрата работа на полицая. Навремето самият ти ми го каза. Ив се усмихна на стария си приятел и хвана ръката му. Той сърдечно стисна длантай, пръстите им се преплетоха. Не се смятам за твой длъжник. Беше лош късмет и тойто. И още нещо, обясни на съпруга ти, че онова с... Чукането беше само за заблуда. Сигурна съм, че е побесняло от ревност и възнамерява жестоко да ти отмъсти, но ще направя всичко възможно да го усмиря. Той кимна, сетне сведе очи, усмивката му помръкна. Хвана ни с свалени гащи, Далас. Бях напълно неподготвен за случилото се. Невъзможно е било да предположиш какво ще се случи. Невъзможно. Побърза да повтори Ив, преди той отново да заговори. Халоуей е бил болен, и физически, и душевно. Единственото, което за сега знам, е, че става въпрос за някакъв вирус, някаква зараза. Морис усилено работи по въпроса, но още няма мнение. Същото се е случило и с човека, по когото Трухарт е стрелял.
Причината е в компютъра. Обзалагам се, че е в компютъра. Изведнъж Фини се почувства смазан от умора. Уморен и болен. Безсилно поклати глава и промълви. Това са измишльотини от областта на научната фантастика, Далас. Компютърът не може да ти причини нищо, освен болка в очите. Грешиш. Наредил си на Халоуей да работи по компютъра на Кобърн. Само след няколко часа у него се наблюдават същите симптоми като при собственика на компютъра. Интуицията до сега не ме е подвеждала, въпреки че предположението наистина изглежда невероятно. В тази машина има нещо, което въздейства на хората, затова никой не бива да я докосва, преди мистерията да бъде разгадана. Халоуей беше симпатичен хлапак. Съжалявам, че му четох конско, но той си го заслужаваше. Видях как се счеткаха с Макнап, после. Той затвори очи. Господи! Лекарите дават надежда за живота на Макнап. Това момче е по-жилаво, отколкото изглежда. Да, сигурна съм, че ще се оправи. Ив на сила се усмихна, въпреки че страхът като леден умрук стискаше сърцето й. Трима от хората ми са ранени, един е мъртъв. Искам да разбера защо. Да, трябва да разберем каква е причината. Тя погледна разглобения компютър на работната маса в кабинката на Халоуей, припомняйки си странния надпис, който беше видяла на монитора. Отново влезе в кабинета на Фини. Трупът на Халоуей вече беше прибран в специален чувал. Кръвта изпръскала кремавата стена и придаваше вид на абстрактна рисунка. Ив повика медика, който беше приготвил спринцовката с транквиланта. Според теб каква е причината за смъртта? Той впери поглед в трупа на пода. Да пукна, ако знам. Виждал съм подобни кръвоизливи, които обаче бяха предизвикани от тежка черепна травма. Ще трябва да изчакаш резултата от аутопсията. Може да е тумор в мозъка, емболия, инсулт. Жалко за младежа. Сигурно няма 30. 28 годишен е, отвърна Ив. Помисли си за годеницата на Халоуей, която бе прекъснала деловото си посещение в източен Вашингтон, за да се върне в Нью-Йорк, за родителите и брат му, които щяха да пристигнат от Балтимор. Добре познаваше Фини и беше сигурна, че детектив Кевин Халоуей ще бъде погребан с почести като всеки полицай, загинал при изпълнение на служебния си дълг. Всъщност е точно така, помисли си, докато наблюдаваше как изнасят трупа. Халоуей беше умрял, защото бе изпълнявал служебните си задължения. Не знаеше какво и защо е причинило смъртта му. Факт беше обаче, че днес в името на дълга бе загинал един млад детектив. Лейтенант. Тя се обърна и видя Уитни. Да, сър. Спешно изготви рапорт за случилото се. Слушам. Командирът се втренчи в окървавената стена. Имаш ли някакви предположения? Да. Всъщност, въпросите са повече от предположенията. Наложително е Морис незабавно да извърши аутопсията. Предполагам, че ще открие същите увреждания като при Кобърн. Интуицията ми подсказва, че отговорът на загадката се крие в компютъра на Кобърн, но преди да се започне работа по него, е необходимо взимането на предохранителни мерки. Единственото, което знам със сигурност, е, че Халоуей няма вина за трагедията. Трябва да докладвам на началника Тибъл и на кмета, преди да дадем изявление за медиите. За сега ти ще ръководиш разследването, добави. Официалното ни становище ще бъде, че детектив Халоуей е страдал от заболяване, чието естество още не е уточнено и което е причина за анормалното му поведение и за смъртта му. Доколкото ми е известно, това е самата истина. Не ме е грижа какво ще съобщим на медиите. Но държа тази история да се разнищи час по-скоро и истината да излезе наяве. Не се занимавай с нищо друго, посвети цялото си време и внимание на това разследване. Искам отговор, и то бързо. Уитни понечи да излезе, но преди да прекрачи прага, се обърна. Детектив Макнап дойде в съзнание. Състоянието му вече не е критично, въпреки че опасността не е преминала. Благодаря, сър. На излизане от отдела и взърна съпруга си, който се бе облегнал на стената и работеше джобния си компютър. Никога не беше виждала човек, който толкова да се различава от ченгетата. Но без особени усилия би могъл да бъде причислен към друга група от обществото, чието представители бяха чести клиенти на полицията. Той вдигна поглед, хвана ръката й. Не се упреквай, направи всичко възможно. Вярно е. Ив го знаеше и го приемаше. Но това не променя факта, че Халоуей е мъртъв.
Аз допрях оръжието до слепоочието му, образно казано. Разбира се, не подозирах какво правя, нямаше начин да знам, ала косвено причиних смъртта на този младеж. А дори не знам какво е оръжието. Потърка за червените си клепачи, изпъна рамене. Макнап е дошъл в съзнание, състоянието му вече не е критично. Ще се отбия в болницата да го видя, преди да се прибера у дома. За да го разпиташ ли? Първо ще му поднеса някакви тъпи цветя. Рурк се засмя и понечи да целуне ръката й, но тя бързо я измъкна и изсъска като разгневена котка. Скъпа, крайно време е да престанеш да се срамуваш да показваш чувствата си. Ченгетата не се лигавят. Не знаех, че проявата на чувство е лигавене, промърмори Рурк и тръгна с нея към подземния гараж. Ще те придружа. Един от нас трябва да се погрижи Пибоди да хапне нещо и да излее мъката си. Ти се займи с това. И вседна зад вулана. Повече те бива да се лигавиш. Рурк прокара пръсти през разрошената й коса, изпитваше необходимост да я докосне, да се увери, че е невредима. Помощничката ти се държа много достойно. Да бе. Не е лесно да запазиш самообладание, когато любимият ти човек е ранен или животът му е в опасност. Тя го изгледа накриво. Който търси лесното, трябва да се обвърже с чиновничка, не с Ченге. Имаш право. Мислех си обаче колко трудно ти е било да гледаш как в продължение на цял час животът на Фини виси на косъм. Той се държа мъжки. Знае как да се пази. Ненадейно сякаш остри ногти се забиха в гърлото й. На изхода от гаража спря колата и отпусна глава върху вулана. Наистина се изплаших до смърт. Божичко, колко беше страшно. Халоуей знаеше къде да се прицели. Едно натискане на спусъка и Фини щеше да бъде мъртъв. А пък аз бях безсилна да му помогна. Знам какво изпитваш. Рурк превключи на автоматично управление, въведе в компютъра адреса на болницата, а когато колата се включи в уличното движение, се наведе и разтри врата на съпругата си. Известно ми е, скъпа. Фини разбра колко се страхувам. Един поглед му бе достатъчен да прозре истината. И двамата знаехме, че всичко може да свърши за секунда, а бяхме безпомощни. Мътните го взели. Тя отпусна глава на облегалката, затвори очи. Щеше да загине заради мен. Защото склони на молбата ми да се заеме с проклетия компютър? Не, не възразявай, предчувствам какво ще кажеш. Че случилото се не е по моя вина. Но си остава факт, нали? Смотаният Фини има врат като на петел, който сега целият е в синини. Колко ли пъти животът му е преминал като на филмова лента пред очите му? Питал се е дали някога отново ще види съпругата, децата, внуците си. Това са рисковете на професията, както често казва една моя позната. Ив отвори очи и го погледна. Баз държа, че ти се иска да я натрупаш, задето е такава много знайка. Позна, скъпа. Той нежно прокара пръст по страната й. Но колкото пъти реша да го сторя, някой ме изпреварва. Ив неволно се усмихна. Чувствам се зле, ако на една-две седмици не ми сменят физиономията. Хей, не се тревожи за мен. Добре съм. Да, виждам. Докато пътуваха към болницата, тя се овладя до толкова, че само изръмжа, без коментар. На жадните за сензации репортери, които се бяха скупчили в фоайето. Лейтенант Далас, научихме, че сте участвали в екипа по преговорите с полицая, чийто заложник е бил капитан Фини. Защо служителка от отдел убийства се е намирала на место произшествието? Без коментар. Източник от полицията ни осведоми, че детектив Кевин Халоуей е стрелял по свои колеги, взел е за заложник шефа на отдела по електронна обработка на информацията, а по-късно е бил убит. Ив си запробива път сред репортерите и неволно блъсна някакво камера. Май не чухте какво казах. Сопна се вбесено. Не коментирам. Вие ли отнехте живота на детектив Халоуей, докато сте се опитвали да освободите капитан Фини? Ив спря и следен поглед измери журналиста, който бе задал въпроса. След един час ще започне пресконференцията, по време на която командир Уитни, началникът на полицията Тибъл и кметът на Ню Йорк ще отговорят на въпросите ви. До тогава трябва да се задоволите с този кокъл. Оставете ме на спокойствие. Дойдох да посетя един болен приятел. Защо го е направил? Извика някой, докато тя си пробиваше път, за да стигне до асансьора. Що за хора работят в полицията? Хора, готови да жертват живота си, за да защитават ближните си, дори когато са лешояди като вас.
да му се не види. Промърмори, като се озова в асансьора и така силно удари се умрук стената, че старицата, пътуваща заедно с тях, се скри зад огромния букет и се сви въгъла. Баздържа, че всички ще се нахвърлят на тази тема. Не, не бива да им се връзвам, не бива да им позволявам да ми влязат под кожата. Кожата ти трябва да е от закалена стомана, за да не усещаш обожданията, лейтенант. Пък и не виждам нищо лошо, че ще те цитират. Изявлението ти беше кратко, но много смислено. Смислено, друг път. Да му се не види, забравих да попитам на кой етаж е отделението, в което лежи Макнап. Не се безпокой, аз попитах, на 12-тия етаж е. Мадам. Той подкупващо се усмихна на възрастната жена. Вие за кой етаж сте? Няма значение. Мога да сляза на който и да било етаж. Тя изпод око изгледа оръжието, което се подаваше изпод якето на Ив. Не се тревожете, мадам. Рурк, чиято красота се подчертаваше от елегантния му костюм, говореше спокойно и дружелюбно. Госпожата е от полицията. Букетът ви е много красив. Моля. О, да. Отивам при внучката ми, която днес роди момченце. Да ви е честито. Да видим. Родилното отделение е на 6-тия етаж. Той отново заговори, като застана така, че тялото му да скрива оръжието на Ив. Надявам се, че майката и бебето са добре. Да, благодаря. Това е първото ми правнуче. Ще носи името Люк Андрю. Когато асансьорът спря на 6-ти етаж, възрастната дама недоверчиво изгледа Ив, вдигна букета като щит и побърза да слезе. Защо ме зяпаше така? Нима приличам на чудовище, което за разнообразие разкъсва старици? Рурк наклони глава. В интерес на истината. О, не пускай в употреба медения си език. Снощи искаше тъкмо обратното. Ив неволно се засмя, внезапно и поолекна. Ала като влезе в стаята на Макнап и видя Пи и Боди да седи до леглото на възлюбения си, сякаш канара отново легна на плещите й. Макнап изглеждаше толкова млад. Очите му бяха затворени, лицето, бяло като платно. Стори се странно уязвим и някак променен, след миг разбра причината. Бяха свалили обиците и ланците му, без които все едно беше гол. Божичко, колко е мършав! Разтревожено си помисли тя. Раменете му изглеждаха още по-тесни под болничната пижама. Едва сега тя разбираше колко подходящи за хилавото му телосложение са ярките и ексцентрични дрехи. Дългата му коса беше разпусната, ала светло-русите кадрици изглеждаха някак прекалено живи в сравнение с пепелявото лице, което обрамчваха. Ив мразеше болниците. Ненавиждаше тези уж здравни заведения, в които те събличат гол и те захвърлят в тясно легло, а машини отчитат всяко твое вдишване и издишване. Няма ли начин да го измъкнем от тук? Прошепна на съпруга си. Не можем ли да? Ще го уредя, прошепна и в отговор той. Иска ли питане? Помисли си Ив. Рурк ще уреди всичко, докато аз стърча на прага. Разгневена на себе си, тя влезе в стаята. Пи и Боди. Помощничката и стреснато вдигна глава. Клепачите й бяха зачервени от плач, но, слава богу, сълзите й вече бяха пресъхнали. Тя машинално сграбчи ръката на Макнап и промълви. Отново изпадна в безсъзнание. Лекарите твърдят, че е прескочил трапа, но... Лейтенант, благодаря, че ми разрешихте да го придружа. Чух, че преди да го качат в линейката, е дошъл в съзнание. Да, той... Пи и Боди млъкна, дълбоко си пое въздух и сякаш се повладя. Ту се съвзема, ту отново изпада в забрава. Разменихме по няколко думи. Спомените му за случилото се са много смътни, ала говори свързано. За щастие мозъкът му не е увреден, обаче електрическият заряд е попаднал в сърцето, което още не може да възстанови нормалния си ритъм. Освен това дясната половина на тялото му е парализирана. Лекарите смятат, че това е временно, но за сега той не може да движи нито ръката, нито крака си. Походката ми ще бъде шантава, ненадейно се обади Макнап и тримата изненадено се втренчиха в него. Говореше завелено, очите му още бяха затворени, ала устните му се разтегнаха в подобие на усмивка, от която сърцето на Ив мъчително се сви. Ах, ти, хитрецо! Уж шеговито възкликна тя. Тук си бил, значи? Да. Младежът се помъчи да преглътне. Да, лейтенант, на ваше разположение съм. Пи и Боди. Кажи. Жаден съм. Налей ми една бира. За сега ще се задоволиш с вода. Тя взе чашата и му я поднесе така, че да използва сламката.
Младежът отпи две глътки, извърна глава и промърмори. Хеме, не усещам уханието на цветя. Когато някой е в болница, посетителите му носят букети. Тък му бях тръгнала към цветарския магазин, но на пътя ми се изпречиха нахални репортери, та се наложи да ги посритам. Ив се приближи до леглото. Макна потвори очи. Погледът му бе замъглен, но дали от болка или от лекарствата, Ив не знаеше. Самата тя предпочиташе да понася болка, но да не взима медикаменти, от които изпитваше ужас. Спасихте ли шефа? Не си спомням какво. Фини ще дойде да те види, като приключи писането на рапорти и обяснения. Общо взето е в добро състояние. Халоуей. Мъртъв е. Господи. Младежът стисна клепачи. Какво се случи, мътните го взели? Ти ще кажеш. Аз. В главата ми е пълна каша. Не се напрягай, ще поговорим, когато се посъвземеш. Леле, сигурно съм на смъртно легло, щом сте толкова отстъпчива. Пибоди, ако гушна букета, на теб завещавам колекцията си от видеофилми. Хеме, не си особено духовит. Добре де, вземи и всички обици. Ама да знаеш, че братовчетката Шила ще побесне и ще те намрази до гроб. Някой ще ми помогне ли да седна? Лекарят каза, че ти е необходима пълна почивка, промърмори Пибоди, но натисна бутона за повдигане на горната част на леглото. Ако ритна камбаната. Престани да дрънкаш глупости. Намръщено се сопна тя, с което предизвика усмивката му. Ах, колко си груба с един човек, който сигурно е на смъртно легло. Ще ти дам на теб едно смъртно легло. Промълви Пибоди, но се наведе и нежно го целуна по устните. Като вдигна глава, забеляза, че началничката и демонстративно се взира в тавана. Извинете, лейтенант. Изпълних последното желание на умиращия. Нищо не видях. Промърмори Ив и се обърна, като чу вратата да се отваря. Рурк кимна за поздрав и застана до леглото. Скъпи Ян, забелязах, че това отделение се обслужва от несметно число привлекателни медицински сестри. Но този факт вероятно не ти е направил впечатление. Може да съм контузен, но зрението ми е наред. В такъв случай вероятно ще възразиш против преместването. Съмърсет е изключително способен, но по привлекателност отстъпва на местния персонал. Моля, нещо не ми е ясно. Лейтенантът предположи, че ще се възстановиш по-бързо в домашни условия. На драго сърце ще ти предоставим стая в нашата къща, но няма да си плакнеш очите с хубавичките медсестри. Поднасяш ли ме? Попита Макнап, а страните му леко поруменяха. Наистина ли ме каните у вас? Лекуващият лекар държи щателно да те прегледа, но след час-два ще те закараме у дома. Разбира се, ако приемаш поканата. Божичко, онемях. Ама това. Това е върхът, лейтенант. Не бързай да ми благодариш. Намръщи се тя, както винаги смутена от проявата на чувства. Друга песен ще запееш, като попаднеш в ръцете на Съмърсет. Е, тръгвам си. Затрупана съм с работа. Тръгна към вратата, ала преди да излезе, Макнап се обади. Изглеждаше много болен. Халоуей ли? Да. Като се върнах в отдела след изпълнението на една задача, го видях в коридора до водоохладителя. Нахвърли се върху мен, като че ли видя най-злия си враг. Беше зъл, агресивен, което бе нетипично за него. Вярно е, че понякога ставаше особено досаден, пък и самочувствието му беше прекалено, но работим заедно от 2 години и никога не сме се карали. Той отново затвори очи. Господи, не разбирам какво му стана. Озъби ми се, като че му се искаше да ми изпие кръвта. Поведението му беше странно, не думите му, с колегите все се заяждаме, обаче го правим на майтап. Нали разбирате? Да. Ив се върна и застана до леглото. Но този път той не се е шегувал. Не. Разбрах го по погледа му. Така ме вбеси с приказките си, че го поканих да си премерим силите в гимнастическия салон, обаче капитанът се намеси и ни разтърва. Халоуей изглеждаше много кофти. Плувнал беше в пот, очите му бяха зачервени. Когато дълго се взираш в монитора, очите започват да те глождят, но неговите изглеждаха така, сякаш ще изскочат. Той си отиде на работното място, аз също и почти веднага забравих за пререканието. По-късно разговаряли отново с него. Видя ли го да приказва или да се кара с някого? Не. Бях много зает. Първо трябваше да напиша един рапорт,
После да сканирам разговорите, проведени по два видеотелефона, досадна работа, която бях отлагал няколко дни. Налях си кафе, помайтапих се с Гейтс, след това се обади някаква ненормална, която твърдеше, че компютърът е обсебен от извънземни. Ежедневно имаме по няколко подобни обаждания и сме си изработили система за... Всъщност няма значение. Тъкмо приключих разговора с онази жена и чух кански писък. В нашия отдел непрекъснато някои крещи, но този път беше различно. Шестото чувство ми подсказа, че ще се случи нещо ужасно. Озърнах се да видя какво става. Макнап млъкна. Ив се втренчи в монитора, видя, че пулсът на младежа рязко се е участил и съжали, задето го е подложила на напрежение. Не говори повече, гледай да се починеш. Утре ще продължим. Не. Вече си спомних всичко. Видях, че Халоуей тича към мен с насочено оръжие, но в първия момент не реагирах, сякаш гледах филм, сякаш това не се случваше в действителност. Изглеждаше напълно обезумял, няколко пъти освободи заряда, все едно беше атакуващ командос. Някой изкрещя. Скочих на крака. По-точно понечих да скоча. Не бях въоръжен. Почти никой тук не носи оръжието си, когато работи. Не знам какво съм възнамерявал да направя, може би да намеря някакво прикритие. В този момент като че ли стоманен умрук се стовари върху гърдите ми, изгубих съзнание. Колко души пострадаха? Освен те още трима. На място им оказаха медицинска помощ и ги изпратиха по домовете. Твоето състояние беше най-тежко. Такъв ми бил късметът. Главата ми не го побира какво го беше прихванало Халоуей. С него от време на време си кръстосвахме шпагите, но всичко беше в кръга на шегата, никога не сме се карали. Той харесваше работата си, а напоследък така се беше увлякал по една в уста, че май искаше да се оженят. Чатпат негодуваше срещу Фини, намираше, че методите му на работа са старомодни. Но кой ли понякога не се оплаква от шефа си? Не мога да си обясня защо ме нападна. Има нещо гнило в тази история. Имаш право, Ким Наив. Държа да участвам в разследването. Разбира се, помисли си тя. На негово място аз щях да настоявам за същото. Утре в 9 сутринта ще проведем съвещание у дома. Гледай до тогава да влезеш във форма, защото нямам време да те влача както турист, раница. Слушам, лейтенант. Благодаря. Ще заредим автоготвача с овесена каша и други апетитни храни, подходящи за тежко болни хора. До скоро. Хрумването ти за овесената каша беше гениално, усмихнато заяви Рурк, докато вървяха по коридора. Нали? Младежът буквално засия от щастие. Лейтенант. Далас. Ив се обърна и едва не се сблъска с Пийбоди, която и се хвърли на шията и силно я прегърна, повтаряйки. Благодаря. Много, много благодаря. Аз. Няма защо. Ив, която винаги се чувстваше неловко в подобни моменти, потупа помощничката си по гърба. По пътя към болницата сърцето му спря, наложи се да му приложат електрошок. Тогава си помислих, какво ще правя без него? Какво ще правя без този глупчо? Пийбоди избухна в сълзи. Майчице! Божичко! Рурк! Поласкан съм от мястото, което ми отреди при степенуването. Рурк се усмихна в отговор на задавения вик на съпругата си. Ела, миличка! Внимателно освободи Ив от желязната хватка, прегърна през кръста Пийбоди и я поведе към малката чакалня. Накара я да седне, настани се до нея и избърса сълзите и с носната си кърпа. Ив нерешително запристъпва от крак на крак, приближи се, седна до помощничката си. Докосна рамото и уж строго заговори. Ако Макнаб види, че плачеш за него, така ще навири нос, че ще стане още по-непоносим. И без това не е лесно да се живее с него. На мен ли го казвате? Извинете, че се разревах като кръгла глупачка, но излязох от релси, докато го слушах да разказва за случилото се. Сякаш всичко в главата ми се обърка. Напоследък това явление се наблюдава прекалено често. Пийбоди през сълзи се засмя, сетне отпусна глава на рамото на Рурк. Толкова беше разстроена, че за пръв път физическият контакт с него не я накара да изпита сексуално желание. Двамата с лейтенанта сте върхът, честна дума. Задето му предложихте да ви гостува, докато положението му се стабилизира. И в дълбоко си пое въздух, събирайки сили за онова, което и предстоеше да каже. Понякога приятелството е като бреме, помисли си и заяви.
Макнаб вероятно ще прояви капризи като всеки болен. Прекалено заета съм, за да играя ролята на медицинска сестра. Налага се да ни погостуваш и ти, за да се грижиш за него. Устните на помощничката й затрепериха, очите й отново плувнаха в сълзи. Не, не дай! Ужасено възкликна Ив. Заповядвам да не плачеш. Слушам. Тя шумно въздъхна. Ще си наплискам лицето с студена вода, преди да се върна при него. Ще се погрижа той да не ви се пречка, лейтенант. Разчитам на теб. Миг след като помощничката й се отдалечи, Ив не помръдна, сетне накриво изгледа Рурк. Ако обичаш, спести си коментарите за златното ми сърце. Иначе като дойдеш в съзнание, ще благодариш на съдбата, че сме се намирали в болница. И през ум не ми е минало да те обвиня в мекушавост. Рурк помилва опакото на дланта й. От днес ще те наричам лейтенант златното сърце. Тя го изгледа накриво, но въпреки страховитата си закана, не прибягна към насилие. Изправи се и промълви. Да си върви му дума. Остави го да шофира, защото и се искаше да поразмишлява по време на пътуването. Не разбираше почти нищо от електроника. Всъщност, с технологията водеха вечна война и до този момент беше загубила повечето битки. Фини беше назначен за началник на своя отдел, тъй като беше способно, че Гей не само се ориентираше в света на електрониката, ами бе влюбен в нея. На Макнаб също можеше да се разчита, стига да се възстановеше напълно. Новаторските му идеи бяха като прилив на свежа кръв в тази област. След случилото се днес тя очакваше пълно съдействие от страна на всяко ченге, чиновник или дроид, работещи в отдела за електроника. Разполагаше и с още едно оръжие, което седеше до нея, а в ръцете му раздрънканата служебна кола мъркаше като котенце, докато се промъкваше през задръствания в уличното движение, характерни за това време на деня. Откакто му беше съпруга, го бе опознала по-добре. Знаеше, че машинациите и сделките са най-любимото му развлечение. Всъщност са на второ място, мислено се поправи и самодоволно се усмихна. Но електрониката беше неговата любовница. Най-належащата задача в момента е да разгадаем тайната на компютъра на Кобърн, замислено промърмори тя. Трябва да го разглобим и да огледаме под микроскоп всеки чип, всяка верига. Трябва да се действа бързо, но без да допуснем човекът, който работи по компютъра, да превърти и да започне да убива. Имаш ли някакви предположения? Да речем, че имам, но са доста смътни. Ако ме привлечеш за консултант по разследването, ще си направя труда да ги пообмисля. Царят на машинациите, помисли си Ив и промърмори. Ще реша дали да те привлека, след като чуя теориите ти. А пък аз ще ги споделя с теб, след като ми издействаш назначение като цивилен експерт-консултант. Ив заплашително се намръщи и се свърза с Морис по видеотелефона, монтиран на таблото на колата. Патологът ти съобщи, че при първоначалния оглед на Халоуей е установил същото необяснимо вътречерепно налягане. Първоначалните резултати от анализа на мозъчната тъкан на Кобърн свидетелствали за някаква непозната вирусна зараза. Колата премина през портала и се понесе по алеята към разкошния й дом, а Лаив така беше погълната от мислите си, че не забелязваше нищо около себе си. Чувала съм за вируси в компютрите, промърмори едва чуто. Компютърните вируси нямат нищо общо с биологичните, изтъкна Рурк. Болният компютър може да заразява други компютри, но не и човека, който работи с него. Този обаче въздейства на хората, настоя тя. Може би е програмиран да влияе на подсъзнанието, което води до контролиране на разсъдъка. Вече сме се сблъсквали с подобен случай. Вярно е, промърмори Рурк, на когото беше хрумнала същата мисъл. Завикам гаража, за да спести на Съмърсет труда по преместване на колата, и добави, както вече споменах, имам известни предположения. Спря пред постройката, която Ив наричаше склад на любимите му играчки. Тя често повтаряше, че не проумява за какво са му 20 коли, 3 реактивни мотоциклета, мини-хеликоптери 2 в съдехода, като не се броят останалите превозни средства, складирани на друго място. Ще поискам разрешение от командира за назначаването ти за консултант. За сега си привлечен само като временен сътрудник. Според мен този път трябва да получа значка. Той я хвана за ръката. Да се поразходим. Какво? Да се поразходим, повтори Рурк. Вероятно ще измине известно време, преди отново да прекарваме вечерите си заедно.
Купнея да подишам чист въздух заедно с теб, лейтенант. Той сведе глава и нежно я целуна. А може би купнея за самата теб,